8. Материята, разумът и духът. 139,4.1.2.8.1. Бог е дух, но раят не е. Материалната вселена е вечна арена на всевъзможни духовни дейности. Духовните същества и духовно извисяващите се живеят и работят в физическите сфери на материална реалност. 139,5.1.2.8.2. Даряването на космическа сила, областта на космическа гравитация, е функцията на райския остров. Цялата изначална сила енергия проистича от рая и веществото, необходимо за създаването на безброй вселени, сега циркулира по цялата главна вселена под формата на свръхгравитационно присъствие, съставляващо силовия заряд на наситеното пространство. 139,6,1,2,8,3 Каквато и да е трансформацията на сила в далечните вселени, напускайки рая, тя се подчинява на нескончаемото, повсеместно, неизменно притегляне на вечния остров, покорно и послушно продължавайки своя път във вечните простори на вселените. Физическата енергия е единствената реалност, оставаща истинска и неизменна в своето подчинение на всеобщия закон. Отклонения от божествените пътища и изначалните замисли стават само в световете на изявление на създанията. Силата и енергията са всеобщо свидетелство за стабилността, постоянството и вечността на централния райски остров. 139,71284 даряването на дух и удохотворяването на личности, областта на духовната гравитация, е сферата на вечния син. И тази духовна гравитация на сина, неизменно притегляща към него всички духовни реалности, е точно толкова реална и абсолютна, колкото е всесилният материален обхват на Райския остров. Но материално ориентираният човек е по-добре запознат с материалните проявления на физическата природа, отколкото са също толкова реалните и могъщи проявления на духовното ниво, които могат да бъдат постигнати само от духовната проницателност на душата. 128-5 с придобиването на все по-голяма духовност, богоподобие, разумът на Вселенската личност става все по-малко чувствителен към материалната гравитация. Реалността, измерена чрез ответната реакция на физическата гравитация, е противоположна на реалността, определена от качеството на нейното духовно съдържание. Действието на физическата гравитация е количествено определител на недуховна енергия, действието на духовната гравитация е качествена мярка за живата енергия на божествеността. 1402 каквото е ред за физическото творение и каквото е вечният син за духовната вселена. Това е съвместният извършител за сферите на разума, разумната вселена на материалните, еморонтийни и духовни същества и личности. 1403 8 7 съвместният извършител реагира както на материалните, така и на духовните реалности, което го прави по самата си същност всеобщ попечител на всички разумни същества, способни да олицетворят съюза както на материалните, така и на духовните аспекти на творението. Снабдена с интелект, помощта на материалното и духовното нива чрез феномена на разума е изключителната сфера на съвместния извършител, който по този начин става партньор на духовния разум, основа на еморонтийния разум и субстанция за материалния разум на еволиращите създания на времето. че 40,4-128-8 разумът е методът, посредством който духовните реалности стават емпирични за личностите на създанията. В крайна сметка обединяващите възможности дори на човешкия разум, неговото умение да съгласува неща, идеи и значения са свръхматериални. 1405 9 макар че смъртният разум едва ли е способен да осмисли седемте нива на относителна космическа реалност, човешкият интелект трябва да е в състояние да осъзнае общия смисъл на трите действащи нива на крайната реалност. 1406 12 Материя Организирана енергия, подложена на въздействието на линейна гравитация, освен в случаите на нейното видоизменение от движението и обусловена от разума. 140,7128112 Разум. Организирано съзнание, което не е изцяло подложено на действието на материална гравитация и придобиващо истинска свобода, когато го видоизменя духът. 140,8128123 Дух. Найвисшата личност на реалност. Истинският дух не се подчинява на физическа гравитация, но евентуално става подбуждащо въздействие за всички формиращи се енергийни системи, притежаващи статут на личност. 140,912813 Целта на съществуване на всички личности е духът, материалните проявления са относителни и космическият разум служи като посредник между тези всеобщи противоположности. Даряването на разум и помощта на духа са функция на Обединените лица на Божеството, Безкрайния Дух и Вечния Син. Всеобхватната реалност на Божеството е не просто разум, а одухотворен разум и дух, обединени от личност. Независимо от това абсолютите, както на духовното, така и на предметното, се съединяват в личността на всеобщия баща. 140,10,1,2,8,1,4 в рая е нито един от трите вида енергии физическа, умствена, духовна, не е преобладаващ. В еволюиращия космос енергия материята доминира във всичко, с изключение на личността, към господството на която чрез посредничеството на разума, се стреми духът. Духът е основополагаща реалност на личностния опит на всички създания, защото Бог е дух. Духът не се изменя, поради това във всички взаимоотношения на личността той е трансцендентален по отношение както на разума, така и на материята, които са емпирични променливи в света на постепенните постижения. 140,112815 В космическата еволюция материята става философската сянка, хвърляна от ума в присъствието на духовната светлина на божествено просветления разум, което обаче не премахва реалността на материя енергията. Разумът, материята и духът са еднакво реални, но те не са с еднаква стойност за личността при постигането на божественост. Осъзнаването на божествеността е постепенен духовен опит. 41,1,12,816 колкото по рък става блясъкът на одухотворената личност, отецът във Вселената, частицата на потенциалната духовна личност в индивидуалното създание, толкова повнушителна е сянката, хвърлена от посредника разум върху своето материално вложение. Във времето човешкото тяло е точно толкова реално, колкото разумът или духът, но на смърта и разумът, индивидуалността и духът за разлика от тялото, продължават да съществуват. Космическата реалност може да отсъства в опита на личността. И затова метафората на гърците за материалното като сянката на по-реалните духовни субстанции действително има философски смисъл. 9. Личностните реалности 141,2129.1 духът е основната личностна реалност във Вселените, а личността е основна за всяко постепенно придобиване на опит от духовна реалност. Всеки стадия от опита на личността на всяко следващо ниво от придвижването във Вселените изобилства с пътеводни нишки, водещи към откриването на пленителни личностни реалности. Истинската съдба на човека е да създава нови духовни цели и след това да се отзовава на космическия зов на тези възвишени цели с нематериална стойност. 141,3,1,2,9,2 Любовта е тайната на благотворното общуване между личностите. Не можете истински да опознаете една личност в резултат на единичен контакт с нея. Не можете да опознаете като истински ценител музиката с помощта на математическа дедукция, въпреки че музиката е разновидност на математическия ритъм. Номерът, присвояван на телефонния абонат, по никакъв начин не е свързан с неговата личност и не означава нищо за неговия характер. 141,4,1,2,9,3 математиката Материалната наука са незаменими за разумното обсъждане на материалните аспекти на Вселената, но подобно знание не е непременно част от повисокото. Осъзнаване на истината или отличното разбиране на духовните реалности. Не само в царството на живота, но и в света на физическата енергия сумата на две или повече неща е много често нещо повече, отколкото, или нещо различно от, очакваните сумарни последици от подобни сборове. Цялата наука математика, цялата философия, най-сложната физика или химия не биха могли да предскажат, че съединяването на два атома газообразен водород с един атом газообразен кислород ще даде в резултат нова и качествено свръхкумулативна субстанция течна вода. Истинското разбиране на дори само това физико-химическо явление би трябвало да предотврати развитието на материалистическата философия и механистическата космология. 141,51294 Техническият анализ не разкрива възможностите на човека или нещата. Например, водата се използва ефективно за гасене на огъня. Това, че водата гаси огъня, е добре познато от ежедневния опит факт, но никакъв анализ на водата не би разкрил това и кратко свойство. Анализът определя, че водата е съставена от водород и кислород, по задълбочено проучване на тези елементи разкрива, че кислородът активно подпомага процеса горене, а водородът свободно гори сам. 141,6,1,2,9,5 Вашата религия се превръща в реална, защото се освобождава от робството на страха и пътя на суеверията. Вашата философия се стреми да се избави от дубните и традициите. Вашата наука е въвлечена във вековната борба между истините и заблудите, стемейки се към освобождаване от оковите на абстракцията, робската привързаност на математиката и относителната слепота на механистическия материализъм. 1421 смъртният човек има духовно ядро. Разумът е индивидуална енергийна система, съществуваща около божественото духовно ядро и функционираща в материално обкръжение. Такова живо взаимодействие между разума и духа на индивида образува вселенския потенциал на вечната личност. Действителното нещастие, непоправимата беда, продължителните разочарования, сериозните поражения или неизбежната смърт могат да дойдат, само след като егоистичните представи успеят напълно да изместят контролиращото въздействие на Централното духовно ядро, съответно разрушавайки космическата структура на индивидуалността на личността. 142,21297 и представено от възпитател в мъдростта, опълномощен от извечно древния. Книгата Орантия. Документ 13. Свещените сфери на Рая. 143,11301 в пространството между централния остров на Рая и най-близкия до него планетарен кръг на Хавуна са разположени три по-малки кръга от особени сфери. Най-вътрешният кръг се състои от седемте свещени сфери на всеобщия баща, втората група е представена от седемте светещи свята на вечния син. Във външния кръг се намират седемте изполински сфери на безкрайния дух, административните центрове на седемте главни духа. 143,2,1,3,0,2 тези три полусферични кръга на Отеца, Сина и Светия Дух се отличават с неподправено. Величие и неописуемо великолепие. На вас не ви е известен даже типът на тяхното материално или физическо устройство. Всеки кръг демонстрира разнообразието от материални форми и всеки свят се отличава от другите, с изключение на седемте свята на сина, чието физическо устройство е еднакво. Всеки от тези 21 свята представлява сам по себе си изполинска сфера и всяка група от седем сфери е различно увековечена. Доколкото ни е известно, те са съществували винаги, както и раят, те са вечни. Не съществуват нито сведения, нито предания за техния происход. 1433 Тайни сфери на всеобщия баща се въртят на близко разстояние около рая и сярка ярка светлина отразяват духовното светене, присъщо на централното сияние на вечните божества, изливащи тази светлина на божествено великолепие над целия рай и даже над седемте кръга на Хавуна. 1434 1 3, 0, 4 Очевидно неличностните енергии на духовно светене водят своето начало от седемте свещени свята на вечния син. Никоя личност не може да се намира в тези седем светещи сфери. Тези светове отразяват духовното великолепие на целия рай и цялата хавуна, като насочват чисто духовно светене към седемте свръхселени. Ярките сфери на втория кръг изпращат своята светлина, светлина без топлина, към рая и към милиардите светове в седемте кръга на централната вселена. 143,513,057 свята на безкрайния дух са обител на седемте главни духа, ръководещи. Съдбата на седемте свръхселени и осветяващи творенията на времето и пространството с духовната светлина на третото лице на Божеството. И цялата хавуна, но не и островът на рая, се къпе в тези удухотворяващи влияния. 143,6,1,3,0,6, макар че сферите на Отеца са сфери за постигане на пределния за всички създания. Надарени с частици от Отеца, статут, техните функции не се изчерпват с това. Тук пребивават не само личностни, но и много други типове същества и организми. Всеки от световете, намиращ се в кръговете на отеца и сина, има особен тип постоянни жители, но ние предполагаме, че световете на сина са населени с еднородни типове същества с неличностен происход. Сред коренните жители на сферите на божеството са частиците на отеца, останалите категории постоянни жители са неразкрити за вас. 143,713,07 тези 21 спътника на рая служат за много цели както в централната, така и в свръхселените цели, които не се разкриват в настоящото повествование. Вие сте в състояние да разберете толкова малко от живота в тези сфери, че не можете да се надявате на формиране на представа за тяхната природа или функции. Съществуващата тук дейност протича в хиляди на разкрити за вас форми. 21-та сфери съдържат потенциалните възможности за функциониране на тези мироздания. Настоящите документи позволяват да хвърлим само бегъл поглед на някои ограничени видове дейност, отнасящи се към днешния етап на развитие на голямата Вселена, поточно към един от нейните седем сектора. 1. седемте свещени свята на Отеца. 144,1,1,3,1,1 образуващите кръга на Отеца сфери на свещен живот съдържат в себе си единствените в цялата Вселена специфични тайни на личността. Тези спътници на рая, образуващи най-вътрешния от трите кръга, са единствените забранени сфери от Централната Вселена, които имат отношение към личността. Долният рай и световете на сина също са затворени за личности, но нито една от тези сфери не е свързана непосредствено с личността. 144,2131, две райските светове на Отеца се управляват от най-висшата категория на изменни синове на Троицата, тринитизираните тайни на върховността. За тези светове мога да ви разкажа съвсем малко, за извършващата се в тях разнообразна дейност пък имам правото да кажа още по-малко. Подобна информация засяга само тези същества, които изпълняват там своите функции и продължават своя път от тези сфери. И макар да съм в известен смисъл запознат с шест от тези светове, аз никога не съм посещавал сферата на божеството, за мен този свят е абсолютно забранен. 144,3,1,3,1,3 една от причините за секретността на тези светове се заключава в това, че във всеки от тях съществува особен образ или проявление на божествата, съставляващи райската троица, това не е личност, а уникално присъствие на божествеността, правилно възприемано и разбирано само от тези особени групи разумни същества, които или постоянно пребивават в тези сфери, или биват допускани там. Троичните тайнства на върховността са лични представители на тези особени наличностни присъствия на божествеността и представляват високоличностни същества, превъзходно надарени и изумително приспособени към изпълнението на своите възвишени и трудни задължения. 144.413141. Сферата на божеството този свят е в уникален смисъл лоното на отеца, сферата на лично общуване на всеобщия баща, особеното проявление на неговата божественост. Сферата на божеството е мястото за райската среща на настройчиците на съзнанието, но той е и убител на много други същности, личности и други същества, водещи своето начало от всеобщия баща. Освен вечния син, много други личности са се появили в резултат на единични актове на всеобщия баща. В тази обител се трудят и общуват само частиците на отеца, а също и личности и същества, които са непосредствен и изключителен източник, какъвто е всеобщият баща. 144,5.1.3.1.5 Таинствата на сферите на божеството включват и тайната на посвещаването и мисията на настройчиците на съзнанието. Тяхната природа, происход и методът за установяване на контакт с нишите създания на еволюционните светове е тайна на тази сфера на рая. Тези Поразителни превръщания нямат непосредствено отношение към останалите от нас и за това божествата смятат за разумно да не ни посвещават в някои особености на това велико божествено служене. Когато стигнем до съприкосновение с даден аспект от божествената дейност, тези процеси ни се разкриват в цялата си пълнота, с изключение на най-съкровените детайли на великото посвещение, по отношение на което не разполагаме с пълна информация. 145,1,1,3,1,6 в тази сфера се съдържа и тайнството на природата, назначението и дейността на всички. Други форми на частиците на отеца, на гравитационните посланици и на множество други неразкритиви същества. Много вероятно е, че ако истините, отнасящи се до сферата на божеството, не бяха тайна за мен, те само щяха да ме объркат и да осложнат сегашната ми дейност. Възможно е и това, тези истини да излизат извън пределите на онова, което е достъпно за разбиране на съществата от моята категория. 145,213172 Сферата на сина. Тази сфера представлява лоното на сина, личният приемен свят на вечния син. Сферата на сина е рейската резиденция на нисходящите и възходящи Божии синове, получили пълно признание и окончателно потвърждение. Този свят е рейската обител на всички синове на вечния син, а също и на еднородните и подчинени му синове. Съществуват многобройни категории на божественото синовство, свързани с тази небесна обител и неразкрити на, на смъртните които нямат отношение към плановете, свързани с програмите за духовно извисяване, за духовно. Придвижване на човека през селените към рая. 145,3,1,3,1,8 към тайнството на сферите на сина се отнася тайната за инкарнирането на божествените синове. Превръщането на Божия син в човешки син, неговото буквално раждане от жена и това, което се е случило във вашия свят преди 19 столетия, е всеобщо тайнство. Във Вселените това става повсеместно, оставайки тайна на божественото синовство, тайната на сферата на сина. Настройчиците са тайнството на Бога Баща. Инкарнацията на божествените синове е тайнство на Бългасин, тази тайна е скрита в седния сектор на сферата на сина, където се допуска само този, който лично е преминал през това уникално изпитание. Вие сте запознати само с тези аспекти на инкарнацията, които имат отношение към вашия възход. Във Вселената служат райските синове от неразкрит тип и многобройните аспекти на тайнството на тяхната инкарнация остават неразкрити за вас. Освен това има и други тайни, свързани с сферата на сина. 145,4.13.1.93 Сферата на духа Този свят е луното на духа. Райската обител на висшите същества, които представляват изключително безкрайния дух. Тук се събират седемте главни духа и някои от техните потомци във всички вселени. В тази небесна обител може да се срещнат многобройни неразкрити категории духовни личности, същества, на които е поръчено изпълнението на разнообразни вселенски функции, несвързани с плановете за възвисяване на смъртните създания на времето до нива на вечността. 1455 1 1 на сферите на духа включват в себе си непостижимите тайни на отразяването. Ние ви разказваме за обширното и всеобщо явление на отразяването, в частност за неговото действие в столичните светове на седемте свръхселени, но не обясняваме това явление в цялата му дълбочина, тъй като ние самите не го разбираме до край. Разбираме много, наистина много, но някои основни детайли все още остават загадка за нас. Отразяващата способност е тайнството на Бога Дух. Вие сте осведомени за функциите на отразяването във връзка с програмата. За духовно извисяване на съхранилите своя живот-смъртни създания и всичко казано остава вярно, но отразяването е и неизменен атрибут на нормалното функциониране на многобройни други аспекти от вселенската дейност. Този дър на безкрайния дух се използва не само за събиране на сведения и разпространяване на информация, но и за други цели. Съществуват и други тайни на сферите на духа. 1456 14. Сферата на наместниците. Тази планета представлява лоното на бащата и сина, тайната сфера на някои неразкрити същества, появяващи се в резултат от действията на отеца и сина. Сферата на наместниците също така е рейска обител на много прославени същества с сложен происход, сложен от гледна точка на разнообразието на методите, действащи в седемте свръхселени. В този свят се събират много групи същества, неразкрити на смъртните на Орантия или две. 1, 1, 1, 1, Таинствата на сферите на наместниците включват тайната на тринитизацията, а тринитизацията дава тайнственото право да представляваш троицата, да действаш в качеството на наместниците на Бога. Правото да представляваш троицата се предоставя само на тези разкрити или неразкрити същества, които са тринитизирани, създадени, възникнали или увековечени, от които и да е две или от всичките три лица на райската троица. Личностите, появяващи се в резултат от акт. На тринитизация, изпълнявана от някои прославени създания, представляват не повече от мобилизирания при такава тринитизация понятиен потенциал, макар те да са способни да се възнесат в обятията на божеството, преминавайки пътя, открит за всички същества от техния тип. 1462 1, 1, 1 3 на тринитизираните същества не разбират напълно метода на тринитизация с участието. На двама или трима създатели или някои други същества. Вие никога няма да можете да разберете това явление, ако в своето далечно и славно бъдеще не предприемете такъв смел и успешен опит, тъй като в противен случай тайните на сферите на наместниците завинаги ще останат тайна за вас. Но за мен, висше създание от троичен происход, всички сектори от сферата на наместниците са открити. Аз в съвършенство разбирам и също толкова надежно и свят опазя тайната на своя происход и съдба. 146,313114. Съществуват и други форми и аспекти на тринитизация, неизвестни на орантийците, и личните аспекти на този опит в необходимия вид се пазят в тайния сектор на сферите на наместниците. 146,4131155 Сферата на уединението този свят представлява лоното на Отеца и Духа и е място на среща на величественото воинство на неразкритите същества, появили се в резултат от съвместни действия на Вселенския баща и безкрайния дух, в допълнение към свойствата на духа тези същества имат чертите на Отеца. 146,5.1.3.1.1.6 Тази сфера е и убител на самотните посланици и други същества от свръхангелски категории. Вие знаете малко за тези същества, съществува огромен брой на разкрити на урантия категории. Постоянното местожителство в този свят не означава задължително, че Отецът е взел участие в създаването на самотните посланици или на техните свръхангелски партньори, но в течение на дадената вселенска епоха той действително има отношение към техните функции. През настоящата епоха този свят е и статусна сфера на управляващите вселенската енергия. 146,613117 съществуват многобройни допълнителни категории духовни личности и същества, непознати на смъртния човек, които смятат сферата на уединение за свой райски дом. Трябва да се помни, че всички сектори и нива на вселенска дейност са така изчерпателно осигурени с духовни попечители, както и този свят, който помага на смъртния човек да поеме възходящия път към рая. 146,713118 тайните на сферата на уединение освен някои тайни на тринитизацията в този свят се пазят тайните за личните отношения на безкрайния дух с някои висши представители на потомството на третия източник и център. Тук се пазят тайните за съкровената връзка с многобройните неразкрити категории с духовете на бащата, сина и духа, с дух на троицата, а също и с духовете на висшия, крайния и върховния крайния. 146,8131196 Сферата на серафините Тази сфера представлява лоното на сина и духа, обител на необятното воинство на неразкритите същества, създадени от сина и духа. Тази сфера също така е определена и за всички попечителски чинове ангели, включително свръхнафини, секунафини и серафини. В централната и външните вселени служат и много категории величествени духовни същества, които не биват изпращани да служат на тези, които ще наследят спасението. Всички тези духовни труженици на всички нива и във всички сфери на вселенска дейност смятат сферата на серафимите за свой райски дом две тайнствата на сферата на серафимите включват тройна тайна и аз мога да спомена само една нейна част тайната на серафическия транспорт. Способността на различни категории серафими и родствените им духовни същества да съдържат в своята духовна форма. Всички категории на материални личности и да ги пренасят на значителни междупланетни разстояния представлява сама по себе си тайна, съхранявана в свещените сектори на сферата на серафимите. Транспортните серафими разбират това тенство, но не посвещават в него останалите от нас, а възможно е и да не могат да ни посветят. Останалите тайни на сферата на серафимите се отнасят към личния опит на тези типове духовни попечители, които все още не са разкрити за смъртните. И ние се въздържаме да обсъждаме тайните на тези родствени на вас същества, защото вие сте много близо до разбирането на толкова близки вам категории. Предаването на даже частични знания за такива явления би граничило с злоупотреба с оказаното ни доверие. 147,2131217. Сфера за духовно извисяване. Този уникален свят представлява лоното на бащата, сина и духа, място за среща на духовно извисяващите се създания на пространството, сфера за прием на странстващите на времето, преминаващи през хавуна на път за рая. Сферата за духовно извисяване служи като действителен райски дом за извисяващите се души на времето и пространството до придобиване от тях на райски статут. Голяма част от своите хавонски вакансии, вие, смъртните, ще прекарвате на сферата за духовно извисяване. В течение на вашия живот в хавона сферата за духовно извисяване ще бъде за вас това, което са били управляващите реверсията по време на възхода ви в локалната и свръхселената. Тук ви очакват хиляди занятия. Недостъпни за смъртното въображение. Както и на всички предшестващи етапи по пътя към Бога, вашата човешка същност ще встъпи тук в нови отношения с вашата божествена същност. 147,3-1-3-1-2 Две-две на сферата за духовно извисяване включват тайната на постепенното и несъмнено внасяне в материалния смъртен разум на духовния и потенциален безсмъртен еквивалент на характера и индивидуалността. Това явление е еволюция на безсмъртната душа в разума на смъртно и материално създание, едно от най-напостижимите таинства във Вселената. 147,4-1-3-1-2-3 Не бихте могли докрай да разберете това тайно превръщане преди да достигнете сферата за духовно извисяване. И именно по тази причина пред вашия изумен взор ще се открие цялата сфера за духовно извисяване. Една седма част от сферата за духовно извисяване е затворена за мен, този сектор, отнасящ се към самата тайна, която е, или ще бъде, изключителен опит и достояние за същество от вашия тип. Този опит е принадлежност на вашата, човешка категория на битието. Личностите от моята категория нямат пряко отношение към тези процеси. Поради това, забранени за мен, те в перспектива ще се разкрият пред вас. Но и след това те по силата на някакви причини завинаги остават ваша тайна. Вие не разкривате тази тайна нито на нас, нито на които и да е други категории същества. Ние знаем за вечното сливане на Божествения настройчик с безсмъртната душа с човешки происход, но за извисяващите се завършили този опит е абсолютна реалност. Две е взаимоотношенията между световете и Отеца. 147,51321 тези светове в които живеят разнообразни категории духовни същества, представляват колосални и грандиозни сфери, по своята неописуемо величествена на красотата са сравними с рая. Те са място на срещи и присъединяване на създанията, техният постоянен космически дом. Когато станете завършил, мястото на вашето обитание ще бъде раят, но сферата за духовно извисяване. Завинаги ще остане вашият домашен адрес, даже след като продължите своето служене във външното пространство. В течение на цяла вечност ще смятате сферата за духовно извисяване за свой дом, с който за вас ще бъдат свързани скъпи за сърцето ви спомени. Когато станете духовно същество от седми стадии, възможно е да се откажете от статута на живеещ в рая. 1481 1, 1 3, 2, 2, Ако външните вселени се намират в процес на установяване и ако предстои те да бъдат заселени със създание на времето, способни да извършат възхода, то ние предполагаме, че и такива деца на бъдещето трябва да смятат сферата за духовно извисяване за свой райски дом. 1482 1 3, 2 3, Сферата за духовно извисяване е единствената свещена сфера, напълно открита за вас след вашето пристигане в рая. Сферата на наместниците е единствената свещена сфера, открита за мен напълно и без никакви изключения. Макар нейните тайни да имат отношение към моя происход, в течение на настоящата Вселенска епоха аз не смятам сферата на наместниците за свой дом. Съществата с строичен происход и тринитизираните същества не са едно и също нещо. Две четири съществата с троичен происход не могат да смятат световете на отеца за изцяло свои. Тяхната собствена обител се намира на райския остров, в непосредствена близост с най-светата сфера. Чести гости на сферата за духовно извисяване, лоното на отеца, сина и духа, те се запознават тук със своите братя от нишите светове на пространството. 148,4,1,3,2,5 можете да предположите, че синовете създатели, водещи своето начало от съюза между отеца и сина, смятат сферата на наместниците за свой дом, но в сегашната вселенска епоха на дейност на буксъдмократния това не е така. Ще ви объркат и много други сходни проблеми, защото сигурно ще срещнете множество трудности при разбирането на тези неща, които са така близки до рая. Не можете да стигнете и до правилно заключение, толкова малко знаете за това. И ако знаехте за световете на Отеца повече, просто щяхте да се сблъскате с още повече трудности и така би било, докато не ги узнаете всичките. Във всеки от тези свещени светове статут се придобива както чрез служене, така и според происхода, и сменящите се вселенски епохи могат, и го правят, да прегледат или преразгледат някои от тези класификации на личностите. 1485 1 3, 2, 6 световете от вътрешния кръг действително се явяват предимно светове за общуване или статусни светове в по-голяма степен, отколкото сфери за живеене. Във всички светове на отеца освен в един смъртните ще придобият определен статут. Например, когато вие, смъртните, достигате Хавуна, ви допускат на сферата за духовно извисяване, където сте желани гости, но не ви се разрешава достъп до 6 останали свещени свята. След преминаването през режима на рая и включването ви в корпусите за завършили ви се открива достъп до сферата на сина, тъй като сте Божии синове, точно както и възходящи създания, и дори повече от това. Но винаги ще остава една седма част от сферата на сина секторът, в който се пазят тайните, свързани с инкарнацията на Божиите синове, тя ще бъде винаги закрита за вас. Тези тайни никога няма да бъдат разкрити на духовно извисяващите се Божии синове. 148,6 Две седем стечения на времето ще ви бъде открит пълен достъп до сферата за духовно извисяване и относителен достъп до останалите сфери на Отеца, освен сферата на Божеството. Но даже и след като станете завършил и получите разрешение да посещавате петте други тайни сфери, няма да ви бъде позволено да посещавате всички сектори на тези светове. Няма да имате право да посещавате сферата на Божеството, недрата на Отеца, макар че несъмнено неведнъж ще стоите от дясна на Отеца. В течение на цяла вечност няма да възникне каквато и да е необходимост от вашето присъствие в света на настройчиците на съзнанието. 149,1,1,3,2,8 тези светове за срещи на духовните същества са толкова забранена зона, че ни. Помолиха да не водим преговори за допуск до тези зони от въпросните сфери, които се намират изцяло отвъд пределите на нашия опит. Като създание вие можете да станете нещо толкова съвършено, колкото е съвършен в своята божественост Отецът, но не ви е дадено да знаете всички емпирични тайни на останалите категории в вселенски личности. Когато Създателят и неговото създание биват обединявани от емпирична личностна тайна, Създателят я пази вечно. 149,213,29 Всички тези тайни вероятно са познати на съвкупната група на тринитизираните тайнства на Върховността. Въпросните същества са добре познати само чрез тези групи, които обитават в техните специални светове, те са слабо разбирани от другите категории. Достигайки рая, вие ще узнаете и страстно ще заобичате тези 10 таинства на върховността, които управляват сферата за духовно извисяване. С изключение на сферата на Божеството, вие ще можете частично да разберете таинствата на върховността на останалите светове на Отеца, макар че това разбиране няма да бъде толкова съвършено, както на сферата за духовно извисяване. 149,3-1-3-2-1-0 тринитизираните Таинства на Върховността, както може да се съди от тяхното име, се отнасят към Върховния и освен това са в еднаква степен свързани с Крайния и даже с Таинството на Върховния край. 3. Свещените светове на Вечния Син 149,4-1-3-3-1-7 Светащи сфери на Вечния Син представляват световете на седемте фази на чисто духовно съществуване. Тези сияещи сфери са източник на тройствената светлина на Рая и Хавона, тяхното влияние в основата си, макар и не изцяло, е ограничено до Централната Вселена. 149,5133 Две на тези спътници на Рая няма личности, затова на смъртната и материална личност може да се разкаже малко за тези видове изключително духовна обител. Нас ни учат, че тези светове изобилстват с неличностен живот, със съществата на Вечния Син. Ние предполагаме, че тези същества се събират тук, за да служат на планираните нови вселени на външното пространство. Философите на Рая твърдят, че всеки нов райски цикъл, траещ около 2 милиарда орантийски. Години се ознаменува със създаването на допълнителни резерви, представени от съществата от тази категория в тайните светове на вечния син. 149,6133, доколкото знам, нито една личност никога не е посещавала нито една от сферите на вечния син. В течение на целия си дълъг опит филтват пределите на рая аз никога не съм. Получавал задачата да посетя някои от тези светове. Те не се посещават даже от личностите, създадени при участието на вечния син. Ние предполагаме, че всички видове на личностни духове, независимо от техния происход, биват допускани в тези видове духовна обител. На мен личностно създание, имащо духовен облик, такъв свят несъмнено би ми се сторил постинен и изоставен, дори и да биха ми позволили да го посетя. Високите духовни личности съществуват не за удовлетворяване на празно любопитство или пък заради съвършено безцелни приключения. Винаги има повече от достатъчен избор от увлекателни и полезни дързания, за да си позволиш да проявяваш интерес към безсмислени или неосъществени проекти. 4. Световете на безкрайния дух 149,7-134 едно, едно между вътрешния кръг на Хавуна и сиещите сфери на вечния син се въртят седемте сфери на безкрайния дух, населени с неговото потомство, тринитизирани от синовете на прославените личностни създания и други видове на разкрити същества, опитни ръководители на многобройни проекти в различните области на вселенска дейност. 150,1,1,3,4,2,7 главни духа са висши и крайни представители на безкрайния дух. Техните лични резиденции, съсредоточили енергийните им потенциали, се намират в периферната част на рая, но всички операции, свързани с тяхното управление и ръководство на голямата вселена, се осъществяват в тези специални сфери на безкрайния дух, Всъщност седемте главни духа са балансьор на разума и духа във вселената на вселените, всеобхватна, всеобемна, координираща. Всичко централна сила. 150,2,1,3,4,3 действайки от тук, от тези седем особени сфери, главните духове постигат баланс и. Стабилизиране на кръговете на космическия разум на голямата вселена. Те също така са свързани и с различното духовно отношение и присъствие на божествата в цялата голяма вселена. Физическите реакции са еднакви, еднообразни, винаги незабавни и автоматични. На емпиричното духовно присъствие зависи от основните условия или състояние на духовната възприемчивост, присъща на индивидуалните разумни същества на световете. 150,31344-Физическата власт, присъствие и функция са непроменливи във всички вселени, малки или големи. Отличителен фактор на духовното присъствие или реакциите на него е различната степен на неговото признаване и възприемане от волевите създания. Докато духовното присъствие на абсолютното и екзистенциално божество в никаква степен не се влияе от лоялността или на лоялността на сътворените създания. Също толкова вярно е и това, че функционалното присъствие на субабсолютното и емпирично божество е явно и непосредствено повлияно от решенията, изборите и личното отношение на подобни крайни създания. От предаността и самоотвържеността на отдалното същество, планета, система, съзвездие или вселена. Но това духовно присъствие на божественост не е капризно и не е произволно. Неговата емпирична вариативност се обяснява с това, че личностните създания притежават дара на свободната воля. 150,4,1,3,4,5 причините за различия в духовното присъствие съществуват във вашите собствени сърца. Илмове и ще се определят от вашия избор, решение и целеустременост. Това различие е присъщо на реакциите на свободната воля на разумните личностни създания, за които възможността за свобода на избора е била предопределена от Всеобщия баща. Божествата са неизменно верни на своите духове и действат съобразно променящите се условия, които възникват в зависимост от различния избор на създанията, тето им отделят голяма част от своето присъствие в отговор на тяхното искрено желание за това, то се отдръпват от сцената, когато така решат техните създания, ползващи се от своя божествен дър на свободния избор. Така духът на божествеността послушно се подчинява на решенията на обитаващите световете създания. 150,5, 13, 4, 6 фактически изпълнителните светове на седемте главни духа са райските столици на. Седемте свръхселени и свързаните с тях сегменти от външното пространство. Всеки главен дух осъществява своето управление на една свръхселена, и всеки от седемте свята е прикрепен само към един от главните духове. Зад пределите на рая няма буквално нито един аспект от. Управлението на седемте свръхселени, който да не е бил предвиден в тези изпълнителни светове. Те не са толкова изключителни, колкото сферите на Отеца, и макар, че постоянно местожителство там имат само местните обитатели и тези, които работят там, тези седем административни планети винаги са открити за всички същества, които биха желали да ги посетят и които имат необходимите. Средства за придвижване. 151,1,1,3,4,7 за мен тези изпълнителни светове са най-интересните и увлекателни места извън. Пределите на рая. Никъде във вашата обширна вселена няма да видите толкова разнообразна дейност, обличаща толкова многобройни и различни категории живи същества, протичаща на. Толкова различни нива и включваща едновременно материални, интелектуални и духовни занятия. Когато ми се предостави време, свободно от изпълнението на задачи, и ми се случи да бъда в Рая или Хавуна. Обикновено отивам в един от тези оживени светове на седемте главни духа, за да се въодушевя от зрелището на предприемчивост, самозабрава, преданост, мъдрост и ефективност. Няма друго такова място, където бих могъл да наблюдавам толкова поразително взаимодействие на личностни същества от всичките седем нива на Вселенска реалност. И неизменно получавам нов приток на сили благодарение на тези, които добре знаят своята работа и получават истинско удоволствие от своята дейност. 151,21348 и представено от Възпитател в мъдростта, назначен за изпълнението на тази функция от извечно древния увърса. Книгата Орантия Документ 4 на 10 Централната Божествена Вселена 152,11401 Съвършената и Божествена Вселена се намира в центъра на цялото творение. Тя е вечното ядро, около което се въртят обширните творения на времето и пространството. Краят представлява изполински, абсолютно стабилен централен остров Едро, който стои неподвижно в самия център на Величествената вечна Вселена. Това централно планетарно семейство се нарича Хавуна и се намира на огромно разстояние от локалната Вселена Небадум. Тя е с колосални размери и практически непостижима маса, обединяваща милиарди сфери с невъобразима красота и потрясаващо величие, но възможностите на човешкия разум са напълно недостатъчни за постигане на истинските мащаби на това огромно творение. 62,21402 Хавуна е единствена, неизменна, безупречна и завършена съвкупност от светове. Тя представлява изцяло сътворена и съвършена Вселена, тя не е резултат от еволюционно развитие. Около това вечно и съвършено ядро кръжат безкрайните процеси на Вселените, потрясаващ еволюционен експеримент, дръзко начинание на Божиите синове създатели, стремящи се да пресъздадат във времето и възпроизведат в пространството Вселената Еталон, идеала за божествена цялост, висша завършеност пределна реалност и вечно съвършенство. Едно системата Райхавуна. 152,3-1,4-1, едно от периферията на рая до вътрешните граници на седемте свръхселени съществуват седем състояния и движения на пространството. 1524 14 2-1. Спокойните зони на междинно пространство, влизащи в съприкосновение с рая. 152,5-1,4-1,3,2 Трите кръга на Рая и седемте кръга на Хавуна, въртящи се по посока на часовниковата стрелка. 152,614143 Пространствените зони на относителен покой, отделящи кръга на Хавуна от тъмните гравитационни тела на Централната Вселена. 152,714154 Вътрешният пояс от тъмни гравитационни тела, въртящи се в посока, обратна на часовниковата стрелка. 152,814165 Втората уникална пространствена зона, разделяща двете орбити на тъмните гравитационни тела. 152,914176 Външният пояс от тъмни гравитационни тела, въртящи се около рая по часовниковата стрелка. 152,1014187 Трета пространствена зона зона на относителен покой отделяща външния пояс от тъмни гравитационни тела от вътрешните кръгове на седемте те свръхселени. 152,111419 милиардният свят на Хавуна е организиран в 7 концентрични кръга, непосредствено ображаващи трите кръга с пътниците на Рая. Повече от 35 милиона свята се намират във вътрешния кръг на Хавуна и повече от 245 милиона свята се намират във външния кръг, като техният брой пропорционално нараства в посока от вътрешния кръг към външния. Всеки кръг се отличава от другите, но на всички тях е присъщо съвършенство на пропорциите и изискана организация, като всеки от тях е изпълнен с особено изображение на Безкрайния Дух, един от седемте духа на кръговете. В допълнение към другите функции, този наличностен Дух координира небесните дела във всеки кръг. 153,114,1,1,0 планетарните кръгове на Хавуна не се закриват един друг, техните светове се разполагат в подредена линейна процесия. Централната Вселена се върти около неподвижния остров на Рая в на гигантска плоскост, състояща се от 10 концентрични стабилизирани образования, 3 кръга, в които влизат сферите на Рая, и 7 кръга, включващи световете на Хавуна. Във физически аспект кръговете на Рая и Хавуна са една и съща система, разделение съществува само във функционален и административен план. 153,214,111 в рая времето не се изчислява. За обитателите на Централния остров представата за последователност на събитията е присъща. Но времето е относително за кръговете на Хавуна и за пребиваващите тук многобройни същества, както с небесен, така и с земен происход. Във всеки свят на Хавуна си имат свое местно време, определено според съответния кръг. Тъй като всички светове в един и същи кръг се въртят еднообразно около рая, техните години имат еднаква. Продължителност и при придвижване от външните кръгове към вътрешността планетарната година намалява. 153,3,1,4,1,1,2 2 освен кръговото време на Хавуна съществува стандартният ден на системата Рай Хавуна и други обозначения на времето, определени на 7-те райски спътника на безкрайния дух и предавани оттам. Стандартният ден в системата Райхавона е основан на продължителността на времето, което е необходимо за пълното завъртане около райския остров на планетарните обители на първия или вътрешен кръг на Хавона. И независимо от огромните скорости, които се дължат на тяхното разположение между тъмните гравитационни тела и Исполинския рай, за пълни оборот на тези сфери са необходими почти хиляда години. Вие дори не сте предполагали, че пред вашите очи е била дадена истината, изразена с думите «Един ден е като хиляда години с Бога, като страж в нощта». Един ден в системата Райхавона е само с 7 минути 3,18 секунди по кратък, отколкото едно хилядолетие по съвременния орантийски високосен календар. 153,4-14-1-1-3 денят в системата Райхавона е еталонът за време за седемте свръхселени, макар че всяка от тях се придържа към свой собствен вътрешен, вътрешен времеви стандарт. 153,5-1-4-1-1-4 в далечните предели на обширната централна вселена много далеч от седемте кръга на Хавуна, се въртят невероятен брой тъмни гравитационни тела. По много аспекти тези многобройни тъмни маси са напълно различни от останалите пространствени тела, като се отличават даже по своята форма. Тези черни гравитационни тела не отразяват и не поглъщат светлината, те не реагират на светлината като на физическа енергия и обкръжават хавуна с толкова плътен слой, че да я направят невидима даже за съседните обитаеми вселени на времето и пространството. 153,6-1-4-1-1-5 огромният пояс от тъмни гравитационни тела на свой ред е разделен на два равни елипсовидни пояса чрез мъкване на особено пространство. Вътрешният пояс се върти обратно, а външният по посока на часовниковата стрелка. Противоположно насоченото движение заедно с необичайната маса на тези тъмни тела до толкова ефективно компенсират липсата на гравитация на Хавуна, че осигуряват на Централната Вселена физическа пропорционалност и съвършена устойчивост. 153,714116 Вътрешният пояс от тъмни гравитационни тела има тръбовидна форма и се състои от три кръгообразни групи. На неговото напречно сечение са били забелязани три концентрични кръга с приблизително еднаква плътност. Външният пояс на тъмните гравитационни тела е организиран перпендикулярно, при което неговата височина превишава височината на вътрешния пояс 10 000 пъти. Вертикалният диаметър на външния пояс превишава 50 000 пъти неговия напречен диаметър. 154,114,117 разделещото два гравитационни пояса пространство е уникално в такъв смисъл, че никъде в цялата обширна Вселена няма нищо подобно. Тази зона се характеризира с изполински вълнообразни движения и е изпълнена с колосална енергийна активност от неизвестен тип. 154,214118 по наше мнение бъдещата еволюция на външните нива на пространството няма да е свързана с появата на нещо, подобно на тъмните гравитационни тела на Централната Вселена. Ние смятаме тези редуващи съшествия от осигуряващи гравитационен баланс и сполински тела за уникални в цялото мироздание. Две Строежът на Хавуна 154,3,1,4,2,1 духовните същества не обитават в мъглявинно пространство, те не населяват етерни светове, Тяхна обител са истински материални сфери светове, подобни на тези, в които живеят смъртните. Световете на Хавуна са оригинални и буквални, макар тяхната буквална субстанция да се отличава от материалната организация на планетите в седемте свръхселени. 154,414 – Две – физическите реалности на Хавуна представляват тип организация на енергията, който коренно се отличава от всяка енергийна организация, разпространена в еволюционните вселени на пространството. Хавона характеризира тройствеността на видовете енергия, свръхселенските единици на енергия материята съдържат двоен енергиен заряд, макар че един от видовете енергия съществува както в отрицателната, така и в положителната фази. Моделът на централната вселена е тройствен, троица, моделът, непосредственият, на локалната вселена е двойствен, в него участват синът създател и съзидателният дух. 1545 1 2 3 материята на Хавуна се състои от организацията на хиляда основни химически елемента и от балансираните функции на 7 форми на енергия на хавуна. Всеки от тези основни видове енергия притежава 7 фази на възбуждане, така че местните на Хавуна реагират на 49 различни дразнителя. С други думи, от чисто физическа гледна точка, местните на централната вселена притежават 49 специфични видоусещания. Броят на еморонтините чувства е 70. А броят на чувствата във висшите духовни категории се колебае между 70 и 210 в зависимост от типа същество. 154,6, 1,4, 2,4 нито едно физическо същество на Централната вселена не би било видимо за урантиците, както и нито един от физическите дразнители на тези далечни светове не би предизвикал ответна реакция от вашите груби органи на чувствата. Ако можеше смъртен на урантия да бъде пренесен в хавуна, той би се оказал глух, сляп и напълно лишен от останалите си проявления на усещанията. Той би могъл да функционира само като ограничено съзнаващо същество, напълно лишено от дразнителна среда и от каквито и да било реакции спрямо нея. 154,71425 Централното творение се извършват много физически явления и духовни реакции, които са съвършено неизвестни в световете, подобни на Орантия. Принципната организация на тройственото творение съвсем не прилича на двойствения строеж, създаден на Вселените на времето и пространството. 154,8,14,26 всички естествени закони са създадени според принципи, напълно отличаващи се от двуенергийните системи на формиращите се творения. Цялата Централна Вселена е организирана в съответствие с тройствената система на безупречно и симетрично управление. По цялата система Райхавона се поддържа съвършено равновесие между всички космически реалности и всички духовни сили. Раят с неговия абсолютен обхват на материалното творение в съвършенство регулира и поддържа физическите енергии на Централната Вселена. Вечният Син, в рамките на всеобщия духовен обхват, напълно съвършено поддържа духовния статут на всички обитатели на Хавуна. В Рая няма нищо експериментално, а системата Рай Хавуна е единно цяло на Съзидателно съвършенство. 155,11427 в съобхватната духовна гравитация на Вечния Син е поразително ефективна в цялата Централна Вселена всички духовни ценности и духовни личности неуморно се устремяват към центъра към обитателите на боговете. Това влечение към Бога е интензивно и непреодолимо. Стремежът към Бога с особена сила се проявява в Централната Вселена не заради това, че духовната гравитация тук се усеща повече, отколкото във Вселените, лежащи извън нейните предели, а защото достигналите хаво на същества са по-одухотворени и следователно по-възприемчиви към вездесъщата сила на духовната гравитация на вечния син. 150 155,214,2,8 По такъв начин безкрайният дух притегля към рая всички интелектуални ценности. По цялата централна вселена интелектуалната гравитация на безкрайния дух действа съвместно с духовната гравитация на вечния син и те заедно съставляват един надвижаща сила, подбуждаща духовно извисяващите се души към търсене на Бога, към постигане на Божеството да достигнат рая и да познаят отеца. 155,3,1,4,2,9 хавона е духовно съвършена и физически устойчива вселена. Управлението и хармоничната устойчивост на Централната Вселена са безупречни. Всичко, което се отнася към физическото или духовното, е до съвършенство предсказуемо, което не може да се каже за явленията на разума и волеизявленията на личността. Ние действително смятаме за невероятно, че тук можеш да се сблъскаш с греха, но подобно предположение е основано на това, че притежаващите свободна воля местни жители на Хавона никога не са били виновни за нарушаване волята на Божеството. От векове тези небесни същества са неизменно предани на извечновечните, вечните, точно както нямаше грях в нито едно същество, появило се тук като странстващ. Не е известен нито един случай на лошо поведение на някакво същество или групи личности, създадени някога в централната вселена Хавуна или допуснати тук. Толкова съвършени и божествени са средствата за. Подбор във вселените на времето, че историята на Хавуна не помни нито една простъпка, не е била. Направена нито една грешка, нито една духовна извисяваща се душа не е била допусната тук преждевременно. 3. Световете на Хавуна. 155,41431, що се отнася до управлението на Централната Вселена, то такова не съществува. Хавуна се отличава с толкова изискано съвършенство, че каквато и да е система на интелектуално управление се превръща в ненужна няма нито периодически назначавани съдилища, нито законодателни асамблеи, Хавона се нуждае единствено от административно ръководство. Тук се проявяват най-висшите идеали на истинското самоуправление. 155,5,1,4,3,2 толкова съвършени или близки до съвършенството разумни същества не се нуждаят от управление. Те не е нужно да бъдат контролирани, тъй като тези същества са с вродено съвършенство, а сред тях има и еволюционни създания. В далечното минало преминали престателна проверка във върховните съдилища на свръхселените. 155,6143 управлението на Хавуна не е автоматично, но се отличава с изумително съвършенство и божествена целесъобразност с административните пълномощия, предимно планетарни, е натоварен местният извечновечен, всяка сфера на Хавуна се ръководи от една от тези личности с строичен происход. Извечновечните не принадлежат към създателите, но те са прекрасни администратори. Тези във висша степен изкусни учители ръководят своите планетарни деца със съвършенство на мъдростта, граничещо с абсолютност. 156,1143 милиард сфери на Централната Вселена – това са подготвителните светове на висшите. Личности, местните обитатели на Рая и Хавуна. Освен това тук се провежда окончателното изпитание за духовно извисяващите се създания от еволюционните светове на времето. Изпълнявайки великия план на всеобщия баща, свързан с духовното извисяване на създанията, странстващите на времето се приземяват в приемните светове на външния или седни, кръг и след като преминат нужната подготовка и придобият разширен опит, пристъпват към последователно придвижване към центъра, като преминават от планета на планета, от кръг на кръг, докато не стигнат до божествата и не станат жители на рая. 156,2143, макар че сферите на седемте кръга се поддържат в цялата им небесна красота. По-настоящем само 1% от съвкупните планетарни възможности се използва за съдействие по всеобщия план на Отеца за духовно извисяване на смъртните. Около една десета от процента на цялото пространство на тези изполински светове е посветено на живота и дейността на корпуса на завършилите същества, увековечени в светлината и живота, които често обитават в световете на Хавона и служат тук. Постоянните лични резиденции на тези възвишени създания се намират в Рая. 156,31436 планетарният строеж на сферите на Хавуна съвсем не прилича на строежа на еволюционните светове и системи на пространството. Никога в голямата Вселена не се използват толкова огромни сфери като обитаеми светове. Триятното физическо устройство в съвкупност с компенсиращия ефект на колосалните тъмни гравитационни тела позволява в съвършенство да се уравновесят физическите сили и с точност да се уравновесяват различните притегления на това потрясаващо творение. В организацията на материалните функции и духовната дейност на тези огромни светове се използва и антигравитацията. 156,41437 архитектурата, осветлението и отоплението, както и биологическото и художествено украсяване на сферите на Хавуна, не се поддават даже на най-дръското човешко въображение. Почти нищо не може да ви бъде разказано за Хавуна, за да разберете нейната красота и грандиозност, трябва да я видите. Но в тези съвършени светове има истински реки и езера. 156,5,1,4,3,8 тези светове са идеални за духовен живот, те служат като прекрасни видове обител за многобройни категории и различни същества, действащи в Централната Вселена. Разнообразна дейност протича в тези възхитителни светове, която е много над човешкото разбиране. 4. Създанията на Централната Вселена 156 16,61441 в световете на Хавуна има 7 основни форми на живи създания и същества, всяка от които се състои от 3 обособени фази. Всяка от тези три фази обединява 70 основни типа, които се подразделят на 1000 подтипа, където на свой ред влизат нови градации и така нататък. Основните групи живи същества могат да се класифицират така. 156,714421 Материални

156,13,14487. Абсолютни. 157,1,144,9 стареенето и смъртта не влизат в жизнения цикъл на световете на Хавуна. В Централната Вселена нишите живи същества претърпяват материално преобразуване. Тяхната форма и проявление се изменят, но те не се разпадат на съставните си части чрез разрушение и клетъчна смърт. 156, 131, 4, 4, 8, 57,214410 Всички местни на Хавуна произхождат от Райската троица. Те нямат родители създания и са неспособни за възпроизводство. Ние не можем да опишем процеса на създаване на тези обитатели на Централната вселена на несътворените същества. Целият разказ за сътворяването на Хавуна е опит за прилагане на пространствено-времевите категории към факта на вечността, който. Няма връзка с времето и пространството в този смисъл, в който ги разбира смъртният човек. Но ние сме длъжни да направим отстъпка на човешката философия по въпроса за происхода. Даже личности, които с много превишават нивото на човека, се нуждаят от понятието начало. Още повече, че системата Райхавона е вечна. 157,314411 местните на Хавона населяват милиарди светове в Централната Вселена в този смисъл, в който останалите категории жители постоянно обитават в своите съответстващи сфери. Така както материалната категория Божии синове се занимава с материалната, интелектуална и духовна организация в милиард локални системи на една от свръхселените, така и местните на Хавуна обитават и действат в милиардите светове на Централната Вселена. Можете да смятате обитателите на Хавуна за материални създания, при условие, че думата материален включва физическите реалности на Божествената Вселена. 157,414412 съществува живот, типичен само за Хавуна и притежаващ самоценност. Хавунци всячески помагат на тези, които се възнасят към рая или слизат надолу в свръхвселените, но те живеят също така живот, присъщ само на Централната Вселена и имащ относителен смисъл извън връзката с рая или свръхвселените. 157,5.14413 Така както поклонението на вярващите синове на еволюционните светове помага да се удовлетвори любовта към съобщия баща. Така и възвишеното преклонение на създанията на Хавуна отолява съвършените идеали на божествената красота и истина. Както смъртният човек се стреми към изпълнение на Божията воля, така и тези същества на Централната Вселена живеят за това да отговарят на идеала на Райската троица. В самата си същност те са Божията воля. Божията добродетел извиква радост в човека, божествената красота предизвиква ликуване в обитателите на Хавуна, както те, така и другите се ползват с благотворната свобода, присъща на живата истина. 157,6141414 жителите на хавона имат както възможно настоящо така и на разкрито бъдещо назначение. Местните на Централната Вселена преминават и през собствен, присъщ само на Централната Вселена път на развитие, не предполагащ нито възвисяване към рая, нито проникване в свръхселените. Това движение към висшия статут на Хавуна може да се представи последния начин. 157,7144151. Емпирично движение навън от първия до седмия кръг. 157,8144162. Движение към центъра от седмия кръг към първия. 157,9144173. Вътрешно кръгово движение път, преминаващ през световете на един. Кръг. 157,1014418. Освен местните на Хавуна, сред обитателите на Централната Вселена има многобройни. Класи еталонни същества, служащи за модел за различни вселенски групи, съветници, ръководители и учители, които са подобни на тях и са предназначени за подобни на тях същества в цялото творение. Всички същества във всички вселени се създават по образа на една от категориите еталонни създания, обитаващи в един от милиардите светове на Хавуна. Даже целта и идеалите на смъртните на времето, присъщи на живота на създадените същества, се намират на външните кръгове на тези еталонни небесни сфери. 157,1114419 тук има и постигнали всеобщия баща създания, притежаващи правото да се. Отдалечават и отново да идват тук и изпращани в различни краища на Вселените за изпълнение на особени мисии. Във всеки свят на Хавуна може също така да бъдат срещнати и кандидатите за достигане до отеца, които са достигнали Централната Вселена физически, но които все още не притежават духовното развитие, позволяващо да се претендира за място в рая. 158,114420 Безкрайният дух е представен в световете на Хавуна от множество личности и благодатни и славни същества, които вникват в детайлите на сложните интелектуални и духовни дела на Централната Вселена. Тук, в световете на божественото съвършенство, те изпълняват труда, необходим за нормалното функциониране на това обширно творение, и освен това се занимават с различни дела, свързани с обучението, подготовката и опеката на огромния брой извисяващи се създания, възвисили се към блаженството от тъмните светове на пространството. 158,214421 съществуват многобройни групи от местни в системата Райхавона, които нямат някакво. Пряко отношение към програмата за възход и усъвършенстване на създанията, затова тях ги няма в класификацията на личностите, представена от смъртните ръси. Само основните групи с същества, а също и тези категории, които са непосредствено свързани с вашия опит за продължаване на живота, влизат в тази класификация. 158314422 хаво на изобилства с живот, в който са представени всички фази разумни създания. Стремящи се да преминат от нищите към повисшите кръгове в опит да се издигнат на ново ниво на въплъщение на божественост и разширеното разбиране на висшите значения, пределните ценности и абсолютната реалност. 5. Животът в Хавуна. 158,41451 на Урантия преминавате през кратко и интензивно изпитание в течение на вашия начален живот в условията на материално съществуване. В обитаемите светове и по-далеч на нивата на системата, съзвездията и локалната Вселена, ви чакате моронтините стадии на възход. В подготвителните светове на Свръхселената преминавате през истински духовните стадии на развитие и се подготвяте за последващия преход в Хавуна. На седемте кръга на Хавуна постигате ново ниво на разума, духа и опита. И във всеки от световете, на всеки кръг, е необходимо да се постигне определено ниво. 158,514 Две животът в божествените светове е толкова богат и наситен, толкова изобилен и пълен. Че излиза изцяло извън рамките на човешката представа за нещо достъпно за опита на създаденото същество. Социалният и економически живот на това вечно творение няма нищо общо с заниманията на материалните създания, живеещи в еволюционни светове, подобни на урантия. Даже начинът на мислене на Хавуна се различава от мисловния процес на урантия. 158,6,1,4,5,3 на нормите на живот в Централната Вселена е присъща надлежна естественост, правилата за поведение са лишени от произволност. Във всяко изискване на Хавона се разкриват принципите на праведност и правосъдие. На Орантия тези два фактора в съвкупност биха били наречени справедливост. След пристигането си в Хавона вие ще получавате естествено удоволствие, постъпвайки именно така, както трябва. 158,7,1,4,5,4 Когато разумните създания за пръв път достигнат Централната Вселена, те биват приемани и настанявани в направляващия свят на седмия кръг на Хавуна. В зависимост от духовния им прогрес, осъзнаване на индивидуалността на главния дух, съответстващ на свръхселената, те биват премествани на шестия кръг. Именно от тук, по аналогия среда, реда, прият Централната Вселена, са получили названието си кръговете на еволюцията на човешкия разум. След като извисяващите се създания постигнат осъзнаване на върховността и следователно са готови за пътешествие към божествата, те попадат на петия кръг, постигайки безкрайния дух, те биват преведени в четвъртия кръг. След постигането на вечния син биват пренасени в третия кръг, след разпознаването на Всеобщия баща се отправят към втория кръг, където се запознават по-отблизо с обитателите на рая. Пристигането им на първия кръг означава, че създанията на времето са утвърдени като кандидати за служене в рая. В течение на определено време, в зависимост от. Продължителността и характера на извисяването, създанията остават на вътрешния кръг на. Постепенните духовни постижения. От тук възвисяващите сестранстващи преминават към центъра за заселване в рая и за зачисляване в корпуса на завършилите. 159,1-1-4-5-5 в течение на своето пребиваване в хавуна на статут на духовно извисяващ сестранстващ, вие ще можете свободно да посещавате световете, влизащи в кръга на вашето. Назначение. Ще ви бъде позволено и да се връщате на планетите от кръговете, вече преминати от вас. И всичко това е възможно без участието на свръхнафим. Странстващите на времето са способни сами да подготовят себе си за пресичане на преминатото пространство, но за преодоляване на непреминатото пространство са принудени да зависят от предписаните начини за пренасене. Без помощта на транспортен свръхнафим, такъв странстващ не може да напусне хавуна или да се премести от нивото на своето назначение на следващо ниво. 159,2,1,4,5,6 това обширно централно творение се отличава с живителна самобитност. С изключение на физическата структура на материята и общата класификация на основните категории разумни същества и други живи същности, световете на Хавуна нямат помежду си нищо общо. Всяка от тези планети е самобитно, уникално и изключително творение. Всяка планета представлява несравнимо, величествено и съвършено произведение. И това разнообразие от индивидуалности обхваща всички черти на физическия, интелектуалния и духовния аспекти на планетарно съществуване. Развитието и украсяването на всяка от милиардите сфери е изпълнено в съответствие с плановете на намиращия се на нея извечно вечен. Именно по тази причина в централната вселена няма две еднакви сфери. 159,3, 4 5, 7 Вие ще наситите своята жажда за приключения и ще удовлетворите своето любопитство едва тогава, когато пресечете последния кръг на Хавуна и пристигнете в последния от нейните светове. И тогава влечението, стремежът към вечността ще замени своя предшественик, свойствения на времето дух на приключенията. 159,4, 1458 5, 8 еднообразието е признак на незрелостта на творческото въображение и на отсъствието на активно взаимодействие между интелектуалното и духовното нива. Когато духовно извисяващият се смъртен започва да изследва тези небесни светове, той вече притежава емоционална, интелектуална и социална, ако не духовна, зрелост. С 159,51459 Вас Ви очакват невъобразими промени не само при преместването по поредните кръгове в Хъвъна, с неизказано изумление ще се съпровожда и преходът към нови планети в рамките на един и същи кръг. Всеки от милиардите такива учебни светове е неизчерпаем източник на изненади. Непрекъснато изумление, нескончаемо чудо упражава този, който пресича тези кръгове и пътешества по техните гигантски сфери. Еднообразието не е част от пътя към Хавуна. 159,614510 жаждата за приключения, любопитството и страхът от еднообразието са чертите, присъщи на формиращата се природа на човека. Те са заложени в него, не просто за да ви дразнят в течение на краткото ви пребиваване на Земята, а по-скоро за да ви внушават мисълта за това, че смъртта е само началото на един безкраен устрем към приключение, едно нескончаемо предварително очакване, едно вечно изследователско пътешествие. 160,1,14,5,1,1 Любопитството е духът на търсенето, потикът към открития, страста към изследвания, всичко това е част от вродения и божествен дър на еволюционните създания на пространството. Тези естествени импулси са ви били дадени, не само за да предизвикват във вас чувство за безисходица и потиснатост. Разбира се, за вашия кратък живот на Земята се налага нерядко да сдържате тези страстни влечения, често преживявайки разочарования, но с течение на предстоящите продължителни епохите ще се реализират изцяло и вие ще получите това, което ви се полага, в цялото му величие и великолепие. 6. Предназначението на Централната Вселена 160,2146 – едно колосален е размахът на дейността на седемте кръга на Хавуна. Като цяло можем да я Разделим наследните направления 160,3-1-4-6-2-1 Свързана с Хавуна. 1604 1 4 6 3 2. Свързана с Рая. 1605 1 4, 6, 4 Свързана с възхода на крайните същества и еволюцията на Върховния Краен. 1606 в течение на днешната космическа епоха Хабона служи като място за много видове свръхкрайни дейности, включително безбройните разновидности на абсонитни и на други стадии интелектуални и духовни функции. Възможно е в Централната Вселена да има много неразкрити за мен назначения, тъй като цял ред от нейните функции излиза извън пределите на разбиране на сътворения разум. И все пак аз ще се опитам да опиша как това съвършено творение удовлетворява духовните интереси и допринася за благополучието на седем категории вселенски разумни същества. 160,714661 Съобщият баща, първи източник и център. Бог баща получава висше родителско удовлетворение от съвършенството на централното творение, изпитва наслада от наситеността с любов на почти равните немонива. Съвършеният създател е божествено удовлетворен от преклонението на съвършеното създание. 160,8, 1,4, 6, 7 Хавуна дава на Отеца удовлетворение от висшето постижение. Въплътеното тук съвършенство компенсира пространствено-времевото задържане, с което се сблъсква неговият вечен стремеж към безкрайно разпространение. 160,9, 1,4, 8 Отецът получава удоволствие от това, колко съвършено Хавуна отговаря на представата за божествена красота. Божественият разум изпитва удовлетворение от предоставянето на съвършен еталон за изискана хармония за всички развиващи се вселени. 160,10.1.4.6.9 със съвършено наслаждение съзърцава нашият баща Централната Вселена достойно проявление на реалността на духа за всички личности на Вселената на Вселените. 160,11,14,6,10 с благотворно внимание се отнася Богът на Вселените към Хавуна и Рая, вечното средоточие на могъщество за цялото последващо разпространение на Вселената във времето и пространството. 160,12,14,6,11 с нескончаемо удовлетворение гледа вечния отец на Хавона творението, което е достойна и пленителна цел за извисяващите се кандидати на времето, неговите смъртни внуци в пространството, достигащи вечното местопребиваване на своя създател баща. Бог се наслаждава на Вселената Райхавона и като вечна обител на Божеството и на Божественото семейство. 160,13,146,122 Вечният син, вторият източник и център. За вечния син величественото централно творение е извечно потвърждение на действеността на приятелството на Божественото семейство, баща, син и дух. То служи като духовно и материално основание за абсолютното доверие във всеобщия баща. 160,4 на 10, 1,4, 6, 1,3 Хавуна дава на вечния син практически безгранична основа за вечно разширяващото се реализиране на духовното му гъщество. Хавуна е станала за него тази арена, където може надежно и уверено да демонстрира духа и метода на посвещенческото служение за обучението на неговите младши и райски синове. 161,1, 1,4, 1,4 Хавуна е фундаментът на реалността, използван от вечния син в неговото управление на духовната гравитация на Вселената на Вселените. Това творение позволява на сина да удовлетворява своята родителска страст за духовно възпроизводство. 161,214615 световете на Хавуна и техните безупречни обитатели са първата и във вечността окончателна демонстрация на сина като слово на бащата. Така синът в съвършенство бива удовлетворен от съзнанието за това, че е безкрайно допълнение на отеца. 161,3, 1,4, 1,6 и тази вселена позволява да се въплати взаимното и равноправно приятелство между. В съобщия баща и вечния син, което служи за вечно доказателство за безкрайната личност на всеки от тях. 161,4, 1,4, Безкрайният дух, третият източник и център. За безкрайния дух Вселената Хавуна служи като потвърждение за това, че той е съвместният извършител, безкрайният представител на обединените баща син. Хавуна дава на безкрайния дух двойно удовлетворение от неговата творческа активност и от абсолютното съществуване с това божествено творение. 1615 1,8 Хавуна е станала за безкрайния дух тази арена, на която той може да демонстрира своята способност и желание да проявява милосърдие. В това съвършено творение Духът подготвил себе си за увлекателния път на попечител на еволюционните вселени. 161,614619 Това съвършено творение позволило на Безкрайния Дух да вземе участие в ръководството на Вселената заедно с двамата Божествени родители. То му дало възможност, като техен потомък и съвкупен Създател, да ръководи една от Вселените и с това да подготви себе си за съвместно ръководство на локалните Вселени в лицето на Съзидателните духове, партньори на синовете Създатели. 161.714620 световете на Хавуна са лабораторията за разум на създателите на космически разум и на попечителите на разума на всяко съществуващо създание. Във всеки от световете на Хавуна разумът е различен и служи като модел за всеки духовен или материален интелект. едно тези съвършени светове представляват висши школи за разум за всички същества, на които предстои да попаднат в рейското общество. Те са предоставили на духа богата възможност да изпита метода за служене на разума на надежни и заинтересувани личности. 161,914622 хавуна е възнаграждение, което безкрайният дух получава за своята обширна и безкорисна дейност в вселенските пространства. Хавуна е съвършената обител и място за уединение за неуморимия попечител на разума на времето и пространството. 161,10146234 Висшето същество еволюционното обединение на емпиричното божество. Творението на Хавуна е вечно и съвършено доказателство за духовната реалност на Висшето същество. Това безупречно творение е разкритие на съвършената и симетрична духовна природа на Бог Върховния до началото на енерголичностния синтез на крайните отражения на райските божества в емпиричните вселени на времето и пространството. 161,11,14,6,24 в Хавуна енергийните потенциали на Всемогъщия са обединени с духовната природа на Върховния. Това централно творение служи като нагледен пример за единството на Върховното същество във вечността на бъдещето. 1611214625 хавона е безопречният модел на универсалните възможности на Върховното същество. Тази вселена е завършено изображение на бъдещото съвършенство на Върховния и показва възможностите на Пределния. 162,1-14626 хаво на демонстрира завършеност на духовните ценности, съществуващи под формата на живи волеви създания с висше и съвършено самообладание. Тя демонстрира разум, който е пределен еквивалент на духа, тя демонстрира реалност и единство на интелекта, притежаващ на ограничени възможности. 162,2-14626275 Еднородните синове създатели Хавуна е мястото, където райските синове е Михайловци получават своето образование и преминават подготовка за последващото дразновено начинание – създаване на Вселена. Това божествено и съвършено творение е еталон за всеки син създател. Той се стреми да създаде своя собствена Вселена, в която да постигне същите нива на съвършенство като на системата Райхавуна. 162,3, 1,4, 2,8 синът създател използва създанията на Хавуна като възможни модели за личности за своите собствени смъртни деца и духовни същества. За синовете Михаил, както и за синовете от другите райски категории, Раят и Хавуна са божественото предназначение за децата на времето. 162,4, 14, 6, синовете създатели знаят, че Централното творение е реален източник на това безценно Вселенско свръхуправление, което стабилизира и обединява техните локални вселени. Те знаят, че в Хавона се намира личното присъствие на вездесъщото влияние на Върховния и Пределния. 162,5, 14, 6, 3,0 Хавуна и Раят са източникът на творческа сила за всеки син Михаил. Тук обитават съществата, които му помагат в създаването на Вселената. От рая идват вселенските духовни майки, съвместните създателки на локални вселени. 162.614631 за райските синове Централната Вселена е обител на техните божествени родители, а значи техният дом. Отново и отново те с радост се завръщат тук. 162,7146326 Еднородни попечителски дъщери Вселенските духовни майки, съвместните създателки на локални вселени, преминават своята доличностна подготовка в световете на Хавуна в тясна взаимовръзка с духовете на кръговете. Тук духовните дъщери на локалните вселени, овладели необходимите методи за взаимодействие с рейските синове, остават неизменно послушни на волята на Отеца. 162,8, 1,4, 6, 3, 3, в световете на Хаву на Духът и дъщерите на Духа намират моделите на разум за всички свои групи от духовни и материални разумни същества и тази централна вселена понякога е бъдещата цел на тези създания, началото на които е съвместно поставено от Вселенската духовна майка и взаимодействащия син създател. 162,9, 146 3-4 майката създателка на Вселената помни рая и хавона като мястото на своето раждане и като мястото на обитание на безкрайния майчински дух обителта, в която пребивава личността на безкрайния разум. 162,10,1,4,6,3,5 Централната Вселена е посветила на майчинския дух личните съзидателни прерогативи, благодарение на които Божествената попечителка на Вселената допълва си на създател при сътворяването на живи волеви създания. 162,11,14,636 и накрая. Предвид това, че тези дъщерни духове на безкрайния майчински дух едва ли някога ще се върнат в своя райски дом. Те получават огромно удовлетворение от всеобщото отражение, свързано с висшето същество в Хавуна и персонализирано в райския маджестон. 162,12,14,6,377 Възходящите еволюиращи смъртни Хавуна служи като източник на еталонната личност на всеки смъртен тип и като обител на всички свръхчовешки личности, които са свързани с смъртните, но не са местни за творението на времето. 162,13,14,6,38 тези светове дават стимул на всички човешки пориви за придобиването на истински духовни ценности на най-високите възможни нива на реалност. Хавуна е пречестващата рая цел, място за подготовката на всички възходящи смъртни тук смъртните постигат предрейското божество, висшето същество. За всяко волево създание Хавона представлява вратите на рая и преддверието за постигане на Бога. 163,1146,39 раят е думът, а Хавона е работилницата и игровата площадка на завършилите. А всеки познаващ Бога смъртен се стреми да стане завършил. 163,214640 Централната Вселена е не само признатото назначение на човека, но и това място, откъдето в уречения час завършилите тръгват на своето неизвестно и всеобхватно пътешествие. Изследването на безкрайността на всеобщия баща. 163,314641 хаво на безусловно ще съхрани абсолютното значение на своите функции даже в предстоящ. В вселенски епохи, когато странстващите на пространството ще могат да се опитат да постигнат Бога на свръхкрайните нива. Хавона е способна да стане вселена за подготовка на абсолютни същества. Възможно е тя да стане висша школа, когато седемте свръхселени ще служат като средна степен за випускниците на началните училища на външното пространство. И ние сме склонни да смятаме, че потенциалните възможности на вечната хавуна са наистина безгранични, че централната вселена притежава вечния потенциал, необходим за изпълнението на функциите на емпирична подготвителна вселена за всички минали, настоящи или бъдещи типове създадени същества. 163,414642 е представено от възпитател в мъдростта, назначен като такъв от извечно древния на увърса. Книгата Урантия. Документ 15. Седемте свръхселени. 164,11501 за Вселенския Отец като Баща. Вселените фактически не съществуват. Той борави с личности. Той е бащата на личностите. За Вечния Син и Безкрайния Дух като партньори-създатели. Вселените са локализирани и индивидуални творения, намиращи се под съвместното разпореждане на синовете-създатели и духовете-създатели. За райската троица извън пределите на Хавуна съществуват просто седем населени вселени, седемте свръхселени, във владението на които се намира кръгът на първото постхавунско ниво на пространството. Седемте главни духа излъчват своето влияние в посока навън от централния остров, превръщайки огромното творение в гигантско колело, чиято главина е вечният райски остров. Седемте спици са излъчванията на седемте главни духа, а рамката са външните региони на голямата вселена. 164. 4,2150. В ранните стадии на материализация на всеобщото творение бяха формулирани схеми на организация на свръхселената и управлението, основани на числото 7. Първото постхавонско творение беше разделено на седем колосални сегмента, бяха проектирани и изградени столичните светове за управлението на 7-те свръхселени. Настоящата схема на управление съществува от незапомнени времена и управителите на тези седем свръхселени са справо наричани извечно древните. 164,3,1,5,0,3 от обширните знания за свръхвселените аз ще се постарая да ви дам поне малка част, но във всички тези светове действа методът на разумното управление както на физическите, така и на духовните сили. А съществуващите тук в съобщи гравитационни присъствия функционират с величествено могъщество и съвършена хармония. Важно е отначало да получите адекватна представа за физическото устройство и материалната организация на свръхселените, защото това ще ви помогне да разберете по-добре значението на изумителните условия, създадени за духовното управление и интелектуално развитие на волевите създания съществата, населяващи милиардите обитаеми планети, разпръснати навсякъде из тези седем свръхселени. Едно пространственото ниво на свръхселените. 164. 4,4151, изхождайки от ограничените сведения, наблюдения и спомени на поколенията, обхващащи милион или милиард от вашите кратки години. Орантия и Вселената, към която тя се отнася, по същество извършват продължително и непредсказуемо пътешествие в неизследвано пространство, но според данните на Уверса. В съответствие с поранни наблюдения, в съгласие с пообширния опит и изчисления на нашата категория същества, а също така и в резултат от умозаключения, направени въз основа на тези Други сведения, ние знаем, че вселените са въвлечени в една подредена, осмислена и безупречно контролирана процесия, която във величествено великолепие се върти около първия велик източник и център и вселената с неговата резиденция. 165,1,1,5,1,2 Ние отдавна сме открили, че седемте свръхселени се въртят по огромна елипса, един гигантски и удължен кръг. Вашата слънчева система, както и други светове на времето, не са устремени напред без карта и компас в неведомото пространство. Локалната Вселена, към която се отнася вашата система, се движи по определен и добре известен път в посока обратна на часовниковата стрелка описваща огромна траектория около Централната Вселена. Този космически път, добре начертан и изучен от астрономите на Свръхселената, както и орбитите на планетите от вашата Слънчева система са известни на астрономите на Орантия. Книгата Орантия. Документ 15. Седемте свръхселени. 164.1.15.01 за Вселенския Отец като баща. Вселените фактически не съществуват. Той борави с личности. Той е бащата на личностите. За вечния син и безкрайния дух като партньори създатели, вселените са локализирани и индивидуални творения, намиращи се под съвместното разпореждане на синовете, създатели и духовете, създатели. За Райската троица извън пределите на Хавуна съществуват просто 7 населени вселени, 7 свръхселени, във владението на които се намира кръгът на първото постхавунско ниво на пространството. Седемте главни духа излъчват своето влияние в посока навън от централния остров, превръщайки огромното творение в гигантско колело, чиято главина е вечният Райски остров. Седемте спици са излъчванията на седемте главни духа, а рамката са външните региони на голямата вселена. 160... Две в ранните стадии на материализация на всеобщото творение бяха формулирани схеми на организация на свръхселената и управлението, основани на числото 7. Първото постхавонско творение беше разделено на 7 колосални сегмента, бяха проектирани и изградени столичните светове за управлението на 7-те свръхселени. Настоящата схема на управление съществува от незапомнени времена и управителите на тези 7 свръхселени са справо наричани извечно древните. 164,3,1,5,0,3 от обширните знания за свръхселените аз ще се постарая да ви дам поне малка част, но във всички тези светове действа методът на разумното управление както на физическите, така и на духовните сили. А съществуващите тук в съобщи гравитационни присъствия функционират с величествено могъщество и съвършена хармония. Важно е отначало да получите адекватна представа за физическото устройство и материалната организация на свръхселените, защото това ще ви помогне да разберете по добре значението на изумителните условия, създадени за духовното управление и интелектуално развитие на волевите създания съществата, населяващи милиардите обитаеми планети, разпръснати навсякъде из тези седем свръхселени. Едно пространственото ниво на свръхселените. 164. 4.1.5.1.1. Изхождайки от ограничените сведения, наблюдения и спомени на поколенията, обхващащи милион или милиард от вашите кратки години, Орантия и Вселената, към която тя се отнася, по същество извършват продължително и непредсказуемо пътешествие в неизследвано пространство, но според данните на Оверса, в съответствие с поранни наблюдения, в съгласие с по обширния опит и изчисления на нашата категория същества, а също така и в резултат от заключения, направени въз основа на тези. Други сведения, ние знаем, че вселените са въвлечени в една подредена, осмислена и безупречно контролирана процесия, която във величествено великолепие се върти около първия велик източник и център и вселената с неговата резиденция. 165,1,1,5,1,2 Ние отдавна сме открили, че седемте свръхселени се въртят по огромна елипса, един гигантски и удължен кръг. Вашата слънчева система, както и други светове на времето, не са устремени напред без карта и компас в неведомото пространство. Локалната вселена, към която се отнася вашата система, се движи по определен и добре известен път в посока, обратна на часовниковата стрелка, описваща огромна траектория около Централната вселена. Този космически път, добре начертан и изучен от астрономите на Свръхселената, както и орбитите на планетите от вашата Слънчева система, са известни на астрономите на 1652151 165,21513 Урантия се намира в една локална вселена и Свръхселена, които не са напълно. А вашата локална Вселена е разположена недалеч от многобройни частично завършени физически творения. Вие принадлежите към една от сравнително скоро създадените Вселени. Но днес не се придвижвате безконтролно в неведомото пространство, нито път бивате изхвърлени сляпо навън в непознати региони. Вие следвате подредения и предварително определен път в пространственото ниво на свръхселените. Сега вие преминавате през съвсем същото място, през което вашата планетарна система или нейните предшественици са преминали преди векове, и някой ден в далечното бъдеще вашата система или нейните наследници отново ще прекуси същото това пространство, през което сега толкова бързо преминавате. 165,3,1,5,1,4 Ако използваме посоките на света, както ги свъщате на Орантия, то в сегашната епоха свръхселена номер 1 се движи в посока на север, Източно от резиденция на големите източници и центрове и централната вселена на Хавуна, намирайки се приблизително противоположно на нея. Тези две позиции, изток и запад, представляват най-краткото физическо доближаване на сферите на времето до вечния остров. Свръхсилена номер 2 е на север, подготвяйки се за завъртане в западно направление, докато номер три сега заема най-северния. Сегмент от голямата траектория, като вече е навлязла в завоя, водещ към южната част на траекторията. Номер 4 преминава през сравнително правата отсечка в южно направление по голямата елипсовидна траектория, очертаваща пътя на свръхселените, при което началните региони вече се приближават към позиция на противостояне спрямо великите центрове. Номер 5 току-що е напуснала зоната на противостояне на номер 1 спрямо центъра на центровете, продължавайки да се движи право на юг, за да може да влезе след това в източния завой. Номер 6 заема по-голямата част от южната крива сегмента, който вашата свръхселена почти напълно е отминала. 165,41515 вашата локална вселена на Бадон се отнася към Урвонтон, седмата свръхселена, която се движи между свръхселени 1 и 6 и сравнително скоро, изхождайки от нашите представи за времето, е преминала югоисточната дъга от пространственото ниво на свръхселените. Преди няколко милиарда години Слънчевата система, към която се отнася Орантия, преминала по южната извивка на траекторията, така че вие едва сега започвате да напускате югоисточната дъга и стремително да се приближавате към дългия и относително прав северен път. Още не изброимо много векове Орвонтон ще следва този почти прав северен курс. 1655 15 Орантия се отнася към система, която се намира почти на границата на вашата локална. Вселена, а вашата локална вселена по-настоящен пресича периферията на Орвонтон. Отвъд вас има и други творения, но ви отделя огромно разстояние от тези физически системи, които се движат по големия кръг в сравнителна близост до големия източник и център. Две структура на свръхселените. 165,615 едно единствено всеобщият баща знае местоположението и действителния брой на обитаемите пространства. Той ги назовава по име и пореден номер. Аз мога да дам само приблизителния брой на обитаемите или пригодени за обитаване планети, защото някои локални вселени имат повече светове, подходящи за интелигентен живот, отколкото други. Освен това още не всички проектирани локални вселени са организирани. Поради това средната стойност, която предлагам, е само за да ви дам някаква обща представа за необятността на материалното творение. 166,11522 съществуват 7 свръхселени в голямата Вселена и те са съставени приблизително. Така, 166,215231. Системата. Основната единица на свръхуправлението се състои от около 1000 обитаеми или годни за обитаване свята. Плъмтящите слънца, студените светове, планетите, които се намират твърде близо до горещи слънца, и други сфери, които не са подходящи за заселване от същества, не са включени в тази група. Хиляда такива свята, приспособени за поддържане на живот, се наричат система, но в помладите системи само сравнително малък брой от тези светове могат да бъдат населени. Начало на всяка. Населена планета стои планетарен принц, а във всяка локална система има архитектурна сфера, която е изкуствено построена и е столица на системата, като се управлява от властелина на системата. 166,315242 Съзвездието Сто системи около 100 000 годни за обитаване планети съставляват едно съзвездие. Всяко съзвездие има построена столична архитектурна сфера и се възглавява от трима синове Ворондадек, най-висшестоящите. Всяко съзвездие също така се намира и под наблюдението на един извечноверен, посланик на райската троица. 166,415253 Локална Вселена Сто съзвездия около 10 000, 000 годни за обитаване планети съставляват една локална Вселена. Величественият столичен архитектурен свят на всяка локална Вселена се управлява от един от равностойните синове създатели на Бога отреда на Михаил. Всяка Вселена се благославя от присъствието на извечно единен, представител на райската троица. 166,515264 Малък сектор 100 локални вселени, около 1000 000 000 годни за обитаване планети, съставляват един малък сектор за управление на свръхселената, пребиваващите в неговия великолепен столичен свят управители, така наричаните съвременници на вечността, ръководят делата в малкия сектор. В столицата на всеки малък сектор има трима съвременници на вечността, висши троични личности. 166,615275. Голям сектор. Сто малки сектора, около 100 000 000 000 годни за обитаване свята, съставляват един голям сектор. Всеки голям сектор има величествен столичен свят, а начало на големия сектор са трима извечно съвършени, които са висши троични личности. 166,715286. Свръхселена. 10 големи сектора, около 1000000000 годни за обитаване планети, съставляват една свръхселена. Всяка свръхселена има огромен и величествен столичен свят и се управлява от трима извечно древни. 166,815297. Голямата вселена. Седем свръхселени съставляват по настоящем му организираната голяма вселена, състояща се от приблизително 7 трилиона годни за обитаване светове плюс архитектурните сфери и 1 милиард обитаеми сфери на Хавуна. Свръхселените се управляват и ръководят опосредствено и с помощта на системата за отразяване от рая посредством 7 главни духа. Милиард светове от хавана се ръководят директно от извечновечните, като една подобна висша троична личност председателства над всяка от тези съвършени сфери. 167,1, 1,5, 2, 1, 0 с изключение на сферите от системата Рейхавона. Планът на Вселенска организация. Предвижда следните единици. 167,2, 1,5, 2, 1, 1 свръхселени. 7. 167,3, 1,5, 2, 1, 2 големи сектори. 70. 167,4, 1,5, 2, 1, 3 малки сектори. 7000.

7 000 000. 000, 000. 167,9 едно 5, 2 едно 8 всяка от седемте свръхселения съставена приблизително така. 1671015 едно 219 една система обхваща около 1000 свята. 167,11 едно 5 2 20 едно съзвездие 100 системи. 100 000 свята. 1671215 2, 2 1, 1 Вселена, 100 съзвездия. 10 000, 000 свята. 1671315 2, 2, 2 Малък сектор, 100 Вселени. 1000 000 000 свята. 167, 4, 1, 5, 2, 2 3, Голям сектор, 100 Малки сектора. 100 000, 000, 000 свята. 167,1515 224 1, 1 свръхселена 10 големи сектора 10000000000000000 свята 167,1615 225 всички посочени стойности са в най-добрия случай само приблизителни, защото постоянно възникват нови системи, а други временно прекратяват своето материално съществуване. 3 свръхселената Орвонтон 167,1715 3. Едно практически всички звездни светове, видими с невъоръжено около Торантия, се отнасят към седмата част на голямата вселена – свръхселената Орвонтон. Обширната звездна система Млечен път представлява централното ядро на Орвонтон и голямата и кратко част се намира доста извън пределите на вашата локална вселена. Тази огромна съвкупност от Слънца, тъмни острови на пространството, двойни звезди, кълбовидни купове, звездни мъглявини, спираловидни и други мъглявини, заедно с безчислен брой отделни планети, образува един подобен на диск елипсовиден ансамбъл, обединяващ една седма от обитаемите еволюиращи вселени. 167 3-2 от астрономическата позиция на Орантия, наблюдавайки през напречното сечение на намиращите се наблизо до Млечния път системи. Вие забелязвате как сферите на Орвонтон се движат по огромно удължена равнина, чиято ширина е доста по-голяма, отколкото дебелината. А дължината значително превишава ширината. 167,9 на Наблюдението на така наречения млечен път разкрива сравнително нарастване на звездната плътност при обглеждане на небосвода в определено направление, като същевременно от двете страни плътността намалява. Броят на звездите и другите сфери намалява при отдалечаване от главната равнина на нашата материална свръхселена. Когато гледате през основното тяло на тази област на максимална плътност под съответен егъл на наблюдение, вие гледате в посоката на Божествената Вселена и в съобщия център на всичко съществуващо. 167,2015, 3-4 от 10 големи сектора на Орвонтон като цяло на астрономите на Урантия са познати 8. Другите два сектора трудно могат да бъдат отделно разпознати, тъй като трябва да наблюдавате тези явления към вътрешната страна. Ако можете да погледнете към свръхселената на Орвонтон от позиция, много отдалечена в пространството, щяхте веднага да разпознаете 10 големи сектора на седмата галактика. 168,1,15 3, петротационният ротационният център на вашия малък сектор се намира на голямо разстояние, в огромната и плътна звезда мъглявина стрелец, около която се въртят вашата локална вселена и свързаните с нея творения. А от към противоположните страни на обширната подгалактическа система Стрелец, вие можете да наблюдавате два големи потока от звездни мъглявини, образуващи колосални звездни спирали. 168,2,1,5 3. Шест ядрото на физическата система, към която се отнасят вашето Слънце и свързаните с него планети, е центърът на бившата мъглявина Андронова. Тази бивша спираловидна мъглявина била. Леко деформирана вследствие гравитационно разпадане, свързано с явления, които са провождали раждането на вашата Слънчева система и които са били обусловени от доближаването до голямата намираща се в съседство мъглявина. Това опасно доближаване превърнало маглевината андроновер в нещо като кълбовидно струпване на тела, но не нарушило изцяло двустранната процесия на слънцата и свързаните с тях групи небесни тела. Вашата слънчева система се намира в централната част на едно от рамената на тази деформирана спирала, разположена приблизително по средата между центъра и края на звездния поток. 168,3,15 3. Седем секторът Стрелец и всички останали сектори и сегменти на Орвонтон се въртят около Уверса и част от объркването на астрономите на Орантия частично се обяснява с оптическите иллюзии и относителните изкривявания, причина за които са следните сложни въртеливи движения. 168,415381 Въртенето на Орантия около нейното Слънце 168,515392 Въртенето на вашата слънчева система около ядрото на бившата мъглявина Андронувер. 168,6153103 Въртенето на звездната система Андроновер и свързаните с нея купове от тела около сложния ротационно-гравитационен център на звездния облак на Небадон. 168,7153114 Въртенето на локалния звезден облак на Небадон и свързаните с него творения около центъра на мъглявината Стрелец на техния малък сектор. 168,8153125 Въртенето на 100 малки сектора, включително на сектор Стрелец, около техния голям сектор. 168,9153136 Съкупността от въртящите се 10 големи сектора, така наречените звездни дрейфове, около столичния свят на Орвонтон, Увърса. 168,10153147 движението на Орвонтон и шесте еднородни свръхселени около Рая и Хавуна, извършвано в посока, обратна на часовниковата стрелка на пространственото ниво на свръхселените. 168,11,15,3,15 Тези сложни движения са от няколко типа. Космическите орбити на вашата планета и вашата слънчева система се обясняват с техния происход. Абсолютното движение на Орвонтон обратно на часовниковата стрелка също е свързано с неговия происход, с плановете за построяване на голямата Вселена но причините за промеждутъчно движение имат сложен характер и отчасти се обясняват с структурна сегментация на увеществената в свръхселените енергия, а отчасти с разумното и целенасочено въздействие на райските организатори на силата. 168,12,15,3,16 с приближаването към хаво на локалните вселени се разполагат все поблизо една спрямо друга, кръгът става все по-голям и все по-голям брой нива се наслагват едно над друго. Но с отдалечаването от вечния център броят на системите, нивата, кръговете и вселените постепенно намалява. 4. Мъглявините прародителки на вселените. 169,1,15,4,1 макар че творението и организацията на вселените се управляват извечно от безкрайните създатели и техните партньори. Целият този процес протича в съответствие с предопределения механизъм и в съгласие с гравитационните закони на силата, енергията и материята. Но в съобщият силов заряд си остава загадъчно явление, започвайки с ултиматонния стадий, ние разбираме добре организацията на материалните творения, но не ни е съвсем понятна космическата предистория на ултиматоните. Обедени сме, че тези древни сили имат райски происход, защото те извечно се въртят в наситеното пространство, повтаряйки в гигантски мащаб точните. Очертания на рая Макар този силов заряд на пространството да е предшественик на всяка материализация, нечувствителен към гравитацията на рая, той неизменно реагира на присъствието на долния рай, като излиза очевидно от центъра на долния рай и се връща в него. 169,2154 райските силови организатори преобразуват пространствения потенциал в изначална сила, като превръщат този доматериален потенциал в първични и вторични енергийни проявления на физическата реалност. Когато тази енергия достигне тези нива, на които започва да реагира на гравитацията, на сцената се появяват управляващите енергията и взаимодействащите с тях същества от режима на свръхселената, започвайки безкрайните манипулации по създаването на разнообразни силови кръгове и енергийни канали за вселените на времето и пространството. Такъв пространството възниква физическа материя, а заедно с нея и условията, позволяващи да се пристъпи към организирането на Вселена. 69,31543 тази сегментация на енергията е феномен, който до сега не е разгадан от физиците на Небадон. Главната трудност е в сравнителната недостъпност на райските организатори на силата, а живите управляващи енергията, опълномощени да боравят с пространствената енергия, нямат ни най-малка представа за произхода на тези видове енергии, които те така умело и интелигентно манипулират. 169,4154 райските организатори на силата са организатори на мъглявини. В областите на своето пространствено присъствие те са способни да инициират колосални силови циклони, които веднъж приведени в движение никога не могат да бъдат спрени или укрутени. Докато не се извърши мобилизацията на всепроникващите сили, необходима за възникването на ултиматонните единици в вселенска материя. Така се появяват спираловидните и други мъглявини, звездообразуващите дискове, пораждащи пряко Слънцата и техните разнообразни системи. Във външното пространство могат да се наблюдават 10 различни вида мъглявини, представляващи стадии на първична еволюция на вселените, и тези обширни енергийни дискове, вихри, са имали същия происход, както и тези, които са дали началото на 7-те свръхселени. 169,51545 мъглявините се отличават съществено по размери, брой и съвкупна маса на своето. Звездно и планетарно потомство. Една звездообразуваща мъглявина на север от границите на Орвонтон, но в пределите на пространственото ниво на свръхселените, вече е породила приблизително 40 000 слънца, но този звездообразуващ диск продължава да изхвърля слънца, повечето от които многократно превишават размерите на вашето светило. Някои от най-големите мъглявини на външното пространство пораждат до 100 милиона слънца. 6 мъглявините не са пряко свързани с която идея да от административните единици, като например второстепенните сектори или локалните вселени, макар че някои локални вселени са били образувани от една единствена мъглявина. Всека локална вселена обхваща точно една сто хилядна част от общия енергиен заряд на свръхселената, независимо от мъглявинното съотношение, защото енергията не е организирана от мъглявината, тя се разпределя по цялата вселена. 170,1,1,5,4,7 на всички спираловидни мъглявини участват в слънцеобразуване. Някои са запазили контрол над много звезди и тяхната спираловидна форма се обяснява с това, че техните слънца излизат от ръкавите на мъглявините в тесен строй, но се връщат по различни пътища. За това е лесно да ги наблюдаваме в първия случай и е посложно тогава, когато се връщат в мъглявината, разхвърлени на огромни разстояния от нейните ръкави. По настоящен фурвонтон има малко активни селънцеобразуващи мъглявини, макар че Андромеда, която е извън пределите на обитаемата част от свръхселената, е много активна. Тази далечна мъглявина е видима с невъоръжено око и когато я наблюдавате, се замислете над това, че светлината, която виждате, е напуснала тези далечни. Светила преди почти 1 милион години. 170,21548 галактиката Млечният път се състои от голям брой бивши спираловидни и други. Маглевини и много от тях все още запазват своята първоначална конфигурация. Но в резултат от вътрешни катастрофи и външно притегляне много от тях са претърпели такива деформации. Преустройство, че тези огромни струпвания напомнят гигантски светещи маси от ярки слънца, като е Магелановия облак. Кълбовидният вид звездни купове доминира близо до външните граници на Орвонтон. 170. 3, 1, 5, 4, 9 огромните звездни облаци на Орвонтон трябва да бъдат разглеждани като индивидуални струпвания на материя, сравними с отделните мъглявини, които могат да се наблюдават в пространствените области зад пределите на Млечния път. Но много от така наречените звездни облаци от пространство се състоят само от газообразно вещество. Енергийният потенциал на тези звездни газови облаци е направо огромен и част от него се поема от съседните слънца и се преразпределя в пространството под формата на слънчеви излъчвания, 5. Произходът на небесните тела. 170,4155 едно основната маса, съдържаща се в Слънцата и планетите на свръхселената води. Началото си от мъглевините дискове, само малка част от масата на свръхселената е организирана чрез прякото въздействие на управляващите енергията, например, при създаването на архитектурните сфери, макар че в откритото пространство възниква постоянно изменящо се. Количество материя Две по происход повечето Слънца, планети и други сфери може да бъдат класифицирани в състава на една от следните 10 групи. 170,615531 Концентрични свиваеми пръстени Не всички мъглявини са спираловидни. Много гигантски мъглявини, вместо да се разцепят на система двойна звезда или да се превърнат в спирална мъглявина, претърпяват свиване с образуване на множество пръстени. В течение на дълъг период от време подобна мъглявина изглежда като огромно централно слънце, обградено от многобройни гигантски пръстеновидни облаци материя. 170,715542 Завихрените звезди включват слънцата, които се изхвърлят от изполинските звездообразуващи дискове, вихри, състоящи се от високотемпературни газове. Те не биват изхвърлени като пръстени, а като ориентирани надясно и наляво процесии. Освен това завихрените звезди възникват не само в спираловидни, а и в други. Маглявини. 170,815553 Гравитационно взривни планети. Когато едно слънце се ражда в спираловидна или пресечена мъглявина, тя нерядко се изхвърля на значително разстояние. Подобно слънце е с високо съдържание на газове, и в последствие, след като до някъде се е охладило и кондензирало, то може да се окаже близо до огромна маса материя, гигантско слънце или тъмен остров на пространството възможно е такова сближаване да не доведе до сблъсък, но да е достатъчно, така че гравитационното привличане на по-голямото тяло да предизвика приливни съкръщения в по-малкото, водейки до поредица от приливни промени, които възникват едновременно от противоположните страни на разтърсваното от конвулсии Слънце. В своя апогей тези експлозивни изригвания водят до образуването на Различни по своите размери натрупвания на материя с различни размери, които могат да бъдат изхвърлени от изригващото Слънце зад пределите на гравитационното възвръщане, придобивайки свои собствени постоянни орбити около едното от двете тела, които участват в дадения процес. По-късно по-големите натрупвания на материя се обединяват и постепенно притеглят към себе си по-малките тела. Така са се образували много от твърдите планети на по-малките системи. Вашата Слънчева система е произлязла точно така. 171,115. 5, 6, 4. Центробежно планетарно потомство. На определен етап от развитието си, в случай, че скоростта им на въртене много се ускори, огромните слънца започват да изхвърлят в големи количества материя, която в последствие може да се оплътни и да. Образуване големи светове, които продължават да се въртят около породилото ги слънце. 171,215575 Сфери с недостатъчна гравитация. Съществува критична граница относно размера на отделните звезди. Ако едно Слънце, достигайки този предел, не забави своята скорост на въртене, то е обречено да се разцепи, получава се разцепване на Слънце и се ражда нова двойна звезда от дадената разновидност. Впоследствие, като страничен продукт на това гигантско разрушаване, могат да се формират многобройни. Малки планети. 171,315586. Контрактурни звезди. В по-малките системи най-голямата от външните планети понякога притегля към себе си съседните светове, докато тези планети, които са разположени близо до Слънцето, започват своето терминално падане. За вашата Слънчева система подобен край би означавал, че четирите вътрешни планети биха били погълнати от Слънцето, докато най-голямата планета, Юпитер, би се увеличила съществено за сметка на поглъщането на останалите светове. Подобен край на Слънчева система би довел до създаването на две съседни, но неравни Слънца, което представлява един тип формиране на двойна звезда. Подобни катастрофи не са често явление, с изключение на звездните струпвания, разположени в периферията на свръхселената. 171,415597 Кумулативни сфери Малките планети могат постепенно да се образуват от огромното количество циркулираща в пространството материя. Те нарастват чрез ръстване с метеори и посредством незначителни стълкновения. Ословията, съществуващи в някои сектори на пространството, са благоприятни за такъв тип образуване на планети подобен происход имат много необитаеми светове. 1715 някои от имащите голяма плътност тъмни острови са пряко следствие от Акреция на преобразуваща се в пространството енергия. Друга група от тези тъмни острови е възникнала вследствие на трупването на огромно количество студена материя от циркулиращи в пространството парчета и метеори. Подобни натрупвания на материя никога не са били горещи и макар да се отличават с плътност, по своя състав много напомнят урантия. 171,6155118 Огаснали слънца. Някои от тъмните острови в пространството са изгорели изолирани звезди, които са изразходвали целия си запас от космическа енергия. Тези организирани единици от материя се приближават към пълно оплътнение, практически завършена консолидация. И ще са необходими много епохи, преди тези огромни високоплътни маси да бъдат отново заредени в кръговете на пространството и подготвени за нови цикли на функциониране във Вселената след сблъсък или друго реактивиращо космическо събитие. 171,7155129 Сфери – резултат от сблъсък В тези региони на поплътни звездни купове сблъсъците не са нещо необичайно. Подобни астрономически пертурбации се придружават от колосални изменения на енергия и преобразуване на материя. Сблъсъците, в които участват огъснали слънца, играят особено голяма роля в появата на широкомащабни енергийни колебания. Възникващите при това отломки често образуват материалните ядра на бъдещите планетарни тела, приспособени за смъртни създания. 172,1155130 Архитектурни изкуствено създадени светове Това са световете, създадени по проекти и спецификации за конкретна цел, като например Селвингтон, столичният свят на вашата локална вселена. Илверса, където се намира седалището на правителството на нашата свръхселена. 172,215,5,14 съществуват многобройни други методи за формиране на светила и за отделяне на планети, но го разпоменатите процедури се отнасят до начините, в съответствие с които е било създадено преобладаващото множество звездни системи и планетарни семейства. За описването на Всички разнообразни Образни модели, имащи отношение към звездните метаморфози и планетарната еволюция, би било необходимо да разкрием още почти 100 различни типа образуване и възникване на планети. Докато вашите студенти по астрономия наблюдават небесата, ще забележат явления, отнасящи се към всички типове звездна еволюция, но рядко ще откриват признаци за образуване на тези малки несветещи съвкупности от материя, които служат като обитаеми планети най-важните творения на безбрежния материален свят. 6. Сферите на пространството 172,3, 1, 1 Независимо от происхода им различните сфери на пространството могат да се класифицират последните основни типове. 172,4, 2, 1. Слънца, звездите на пространството. 172,5, Черни острови от пространство. 172,6, 6, 1, 5, 6 4, Малки космически тела, комети, метеори и астероиди. 172,715654. Планети, включващи обитаемите светове. 172,815665. Архитектурни сфери, специално създадени светове. 172,91567 с изключение на изкуствено създадените сфери. Всички пространствени тела имат еволюционен происход, еволюционен, в смисъл, че не са били създадени по каприз на божество, еволюционен, в смисъл, че съзидателните действия на Бога са се разкрили посредством пространствено времеви метод в действията на много създадени и възникнали разумни същества на божеството. 172,10,1,5,6,8 Слънцата. Това са звездите на пространството в различните стадии на своето съществуване. Някои слънца са самостоятелно формиращи се пространствени системи, други са двойни звезди, свиващи се или изчезващи планетарни системи. Намиращите се в пространството звезди съществуват в непомалко от хиляда различни състояния и стадии. Вие сте запознати с слънцата, даващи светлина и топлина, но има и такива, които светят, без да излъчват топлина. 172,11,15,6,9 трилиони и трилиони години, в течение на които обикновеното Слънце ще продължи да отделя топлина и светлина, добре иллюстрират колосалния запас от енергия, съдържащ се във всяка единица материя. Действителното количество енергия, съдържащо се в невидимите частици физическа материя, е наистина невъобразимо. В условията на изключително високо температурно налягане и други енергийни процеси, извършващи се вътре в плъмтящото Слънце, почти цялата тази енергия се реализира като светлина. Някои други условия пък позволяват на тези слънца да трансформират и излъчват значително количество от тази пространствена енергия, която ги достига в съществуващите кръгове на пространството. Много фази от физическа енергия и всички видове материя са прикрепени към и в последствие се преразпределят от слънчевите генератори. Така слънцата изпълняват ролята на локални ускорители на енергообмена, действайки като автоматични станции за управление на енергите. 102,1215610 свръх Вселената на Урвантон се осветява и затопля от повече от 10 трилиона горящи светила. Тези слънца са звездите от достъпната за наблюдение ваша астрономическа система. Повече от 2 трилиона слънца са твърде далечни и малки, за да могат да се видят от орантия. Но в главната Вселена има толкова звезди, колкото чаши вода има в океаните на вашия свят. 173,115611 тъмни острови на пространството. Това са угасналите слънца и други големи струпвания от материя, лишени от светлина и топлина. Тъмните острови понякога са огромни по. Маса и казват мощно влияние за запазване равновесието и за манипулация на енергия във Вселената. Някои подобни образования са наистина с неимоверна плътност на масата. Тази огромна концентрация на маса позволява на тъмните острови да служат като мощни балансьори, които надежно удържат съседните системи. Те поддържат гравитационния баланс на силата в много съзвездия, много физически системи, които иначе бързо биха паднали върху най-близкото Слънце и биха били унищожени, се задържат надежно в гравитационната власт на тези техни пазители тъмните острови. Именно тази им функция ни позволява да можем с точност да определим тяхното местоположение. Ние знаем гравитационната тяга на светещите тела, което ни позволява да изчислим точния размер и местоположение на тъмните острови на пространството, които толкова ефективно поддържат устойчивостта на дадената система по нейния път. 173,215612 6 1, 2 малки тела на пространството. Метеорите и други малки частици материя, въртящи се и формиращи се в пространството, представляват огромна съвкупност от енергия и материална субстанция. 1733 6 1 3 много комети се отнасят към неотвърдилото се и хаотично потомство на Сълънцеобразуващите вортекси, които постепенно се оказват във властта на Централното Слънце. Кометите имат най-разнообразен происход. Опашката на кометата е насочена противоположно на. Притеглящото тяло или Слънце поради електрическата реакция в неговите силно разредени газове, а също и поради непосредственото налягане на светлина и други видове енергии, излъчвани от Слънцето. Явлението служи като едно от убедителните доказателства за реалността на светлината и свързаните с нея енергии и предлага възможности за демонстрация на това, че светлината има тегло. Светлината е реална субстанция, а не просто вълни от хипотетичен етер. 173,415614 планети. Това са по големите струпвания на материя, които следват своите орбити около Слънце или около някакво друго пространствено тяло. Техните размери варират от малки планети до огромни газообразни, течни или твърди сфери. Когато студените светове, образувани от плуващ в пространството материал, се оказват в правилно съотношение с съседното Слънце, то такива планети са предпочитани за заселване с разумни същества. Огъсналите слънца по правило не са подходящи за живот, обикновено те са твърде далеч от живи светещи слънца и освен това са прекалено масивни силата на тежестта на тяхната повърхност е огромна. 1735 15 във вашата свръхселена по малко от една от 40 студени планети е населена с подобни на вас същества. И, разбира се, свръхнагретите слънца и студените далечни светове са непригодни за високоорганизиран живот. Във вашата Слънчева система само три планети по-настоящем са приспособени за живот. По своя размер, плътност и разположение урантия е в много. Отношение е идеално място за човека. 173,615616 законите, определящи свойствата на физическата енергия, в основата си са. Универсални, но физическите условия, господстващи на отделните планети и в локалните системи, са в много отношения свързани с местните въздействия. Едно почти безкрайно многообразие от същества и други живи проявления характеризират на светове в космоса. Има обаче явно групово сходство в световете, обединени в една система, а съществува също така и един вселенски модел за разумен живот. Налице е физическо родство на планетарните системи, принадлежащи на един физически кръг, следващи се близко една друга в безкрайното завъртане по. Кръга на Вселените. Седем архитектурните сфери. 174,1157, макар правителството на всяка свръхселена да се намира редом с центъра на. Еволюционните вселени, включени в съответния сегмент от пространството, то заема специално създаден свят, населен с допуснатите тук личности. Столичните светове са архитектурни сфери и пространствени тела, специално конструирани за особено назначение. Макар тези сфери да получават светлина от близките слънца, те са снабдени с автономни източници на осветление и отопление. Всяка от тях притежава слънце, даващо подобно на спътниците на рая в светлина без. Топлина и се отоплява с топлината, постъпваща при циркулацията на определени потоци енергия близо до повърхността на сферата. Тези столични светове принадлежат към най-големите системи, разположени близо до астрономическите центрове на съответстващите им свръхселени. 174,215,72 в столичните светове на свръхселените съществува стандарт за времето. Стандартният ден на свръхселената Орвонтон е равен на почти 30 орантийски дни, а годината в Орвонтон съответства на 100 стандартни дни. Тази върска година е стандарт за седмата свръхселена, като е с 22 минути по къса, отколкото 3000 дни на Орантия около 8 и 1 пета от вашите години. 174,3,1,5,7,3 по своята природа и величие столичните светове на седемте свръхселени напомнят рая техния централен еталон за съвършенство. В действителност всички столични светове са подобни на рая. Те представляват небесни обители, увеличавайки се по физически размер и нараствайки по и на красота и духовно великолепие от Ярусем към Централния остров. Всички спътници на тези столични светове са и архитектурни сфери. 174,4157,4 в разнообразните столични светове са представени всички фази на материалното и духовното творение. Тези светове са вселенски места за срещи, приспособени за всички видове материални, еморонтийни и духовни същества. В зависимост от възхода във Вселената и прехода от материални светове към духовни смъртните винаги с благодарност си спомнят предишните нива на своето съществуване, никога не забравят изпитаната тук радост. 174,515758 е столицата на вашата локална система Сатания и включва 7 свята на преходна култура всеки от които е обкръжен от седем сателита. Сред тези спътници са седемте обителски свята за емуронтии на карантина, първото местожителство на човека след смъртта. В този вид, в който думата «небе» се използва на Орантия, то понякога означава тези седем обителски свята, първият от които се нарича «първото небе» и така до седмото. 174,61576 Едемия е столицата на вашето съзвездие Нурлат Ядек, разполага с 70 спътника за образование, култура и обществен живот. Тук възходящите създания пребивават в течение на известно време до завършването на Яросемския режим за мобилизация, обединяване и осъзнаване на личността. 174,71577 Селвинтон е столицата на вашата локална вселена Небадон, обкръжена от 10 университетски сфери, всяка от които се състои от 49 свята. След социализацията на човека в съзвездието тук се извършва неговото удохотворяване. 174,81578 Малката трета столицата на вашия малък сектор Енса, обкръжена от 7 сфери за висше изучаване на физическите аспекти на възхода. 174,9157 Голямата пета е столицата на вашия голям сектор с Пландон, обкръжена от 70 сфери за интензивна интелектуална подготовка в свръхселената. 175,115710 Уверса е столицата на Орвонтон, вашата свръхселена, обкръжена от 7 висши университета за задълбочена духовна подготовка на възходящи волеви създания. Всяко от тези седем струпвания на тези поразителни сфери се състои от 70 специализирани свята, където хиляди и хиляди учреждения и организации притежават всичко необходимо за повишаване в селенското образование и развитие на духовната култура и където странстващите на времето получават нови знания и преминават нови изпитания, предшестващи дългия преход до Пристигащите странстващи на времето винаги биват приемани в тези свързани с Уверса светове, но тръгващите по своя път випускници напускат свръхселената непосредствено от Уверса. 175,215,711 Оверса е духовната и административна столица на около 1 трилион обитаеми и пригодени за обитаване светове. Великолепието, величието и съвършенството на столицата на Оргонтон превъзхожда всички чудеса на пространствено-времените творения. 175,315,712 Ако всички заплановани локални вселени и техните съставни части вече съществуваха, то седемте свръхселени щяха да наброяват малко под 500 милиарда архитектурни свята. 8. Управлението и регулирането на енергията. 175,415,8. Едно устройството на столичните сфери на свръхселените им позволява да изпълняват. Функциите на ефективни енергосилови регулатори за различните сектори на свръхселените служи като място за концентрация и преразпределение на енергията на локалните вселени. Те оказват мощно въздействие върху баланса и управлението на физическите енергии, циркулиращи в организираното пространство. 175. 65,5158 – две функции по регулирането се изпълняват също и от енергийните центрове и физически регулатори на свръхселената живи и положиви разумни организми, образувани за тази конкретна цел. Тези енергийни центрове и физически регулатори трудно се поддават на разбиране, нишите категории са неспособни да вземат волеви решения, в тях няма воля, те не избират, техните действия са много разумни, но по всяка вероятност са автоматични и се обясняват с тяхното високоспециализирано устройство. Енергийните центрове и физическите регулатори на свръхселените насочват и частично контролират действието на 30-те енергийни системи, образуващи областта на гравита. За да обхванат цялата свръхселена на кръговете за физическа енергия, с които се управляват енергийните центрове на Уверса, са им необходими малко повече от 968 милиона години. 175,6158 3 възникващата енергия притежава субстанция, тя има тегло, макар теглото да е винаги относително и да зависи от скоростта на въртене, масата и антигравитацията. В материята масата проявява тенденция да забавя скоростта на енергията и във всяко място скоростта на енергията изразява изначалната скорост минус забавенето. Предизвикано от масата по време на преместването в пространството плюс регулационната функция на живите управляващи енергията на свръхселената и физическото въздействие на намиращите се в съседство високотемпературни или високозаредени тела. 175,71584 За осъществяване на всеобщия план по поддръжката на равновесието между материята и енергията е необходимо постоянно създаване и разрушаване на малки материални единици. Управляващите Вселенската енергия притежават способността да оплътняват и удържат или разширяват и освобождават различни количества енергия. 175,81585 При достатъчно дълго забавящо въздействие на гравитацията всичката енергия би могла да се превърне в материя, ако не бяха две обстоятелства. Първото е в антигравитационните въздействия на регулаторите на енергията, второто е в това, че организираната материя проявява тенденция към дезинтеграция при определени условия, съществуващи в много горещи звезди, а също и в особени условия на пространството близо до хладни и плътни тела, притежаващи огромен запас. От материя. 176,11586, когато масата става свръхплътна и заплашва да наруши баланса на енергията, за да. Отслабят физическите силови кръгове, се намесват физическите регулатори, стига само собствената тенденция към гравитация и прекомерно увеществяване на енергията да не се анулира при сблъсъка с угаснали гиганти на пространството, което моментално разсейва кумулативните натрупвания на гравитационни сили. При такива стълкновения огромните маси материя внезапно се превръщат в най-разредената форма на енергия и борбата за всеобщо равновесие започва отново. В резултат големите физически системи получават стабилност, физическа устойчивост и биват въвлечени в балансираните и устойчиви кръгове на свръхселените. След такова събитие в устойчивата система не стават нови сблъсъци или други опустошителни катастрофи. 176,21587 в периодите на нарастване на енергията се наблюдават енергийни смущения и топлинни колебания, съпровождани от прояви на електрическа активност. В периодите на намаляване на събитията нарастват тенденциите на материята към натрупване, оплътнение и излизане изпод контрол в кръговете с послабоустойчив баланс на силата. Възникващите вследствие на това приливни или колизионни корекции бързо възстановяват баланса между циркулиращата енергия и, в буквален смисъл на думата, по-стабилизирана материя. Една от задачите на небесните астрономии е прогнозиране и разбиране на възможното аналогично поведение на разтопените светила и тъмните острови на пространството. 76,31588 ние сме способни да осъзнаем повечето закони, управляващи Вселенското равновесие, и да предскажем много от това, което се отнася до стабилността на Вселените. В практически аспект нашите прогнози са надежни, но ние постоянно се сблъскваме с някои сили, които е невъзможно да бъдат обяснени само с действието на известните ни закони за управление на енергията или поведението на материята. Предсказуемостта на всички физически явления се затруднява пропорционално с отдалечаването от рая и придвижването към дълбините на Вселените. Преминавайки отвъд пределите на личните пълномощия на управителите на рая, ние се сблъскваме с нарастваща неспособност за умозаключения, основани на установените стандарти и на натрупания опит по отношение на наблюдения, свързани с физическите явления в най-близките астрономически системи. Даже в световете на седемте свръхселени ние сме подвластни на силите и енергийното. Въздействие, пронизващо всички наши сфери и простиращо се в равновесие през всички региони на Въшното пространство 176,41589 Колкото повече се задълбочаваме в пространството, толкова по-голяма е вероятността да се сблъскаме с вариращите и непредсказуеми явления, които са толкова безпогрешно свидетелство за непостижимото присъствие и действие на абсолютите и емпиричните божества. И тези явления би трябвало да бъдат признак за всеобщото свръхоправление на цялото творение. 76.515810 по настоящем свръхселената Орвонтон очевидно се разрежда. Вселените на външното пространство, по наше мнение, се зареждат за нямащата равна на себе си дейност, очакваща ги в бъдеще. Централната вселена Хавона е извечно стабилна. Гравитацията и отсъствието на топлина, студ, организират и удържат материята. Топлината и антигравитацията разрушават материята и разсейват енергията. Живите управляващи енергията и организаторите на силата се ключът към разбирането на особеното управление и разумно ръководство на безкрайните метаморфози на създаванията, разрушенията и пресъздаването на вселените. Маглевините могат да се разсеиват, Слънцата изгасват, системите изчезват, планетите загиват, но вселените остават. 9. Кръговете на свръхселените. 176,61591 в съобщите кръгове на рая действително пронизват световете на седемте свръхселени. Към тези кръгове на присъствие се отнасят личностното притегляне на Всеобщия Баща, духовното притегляне на Вечния Син, притеглянето на разума на съвместния Извършител и материалното притегляне на Вечния остров. 177,11592 в допълнение към универсалните кръгове на Рая и присъствените действия на Абсолютите и емпиричните божества на пространственото ниво на свръхселената функционират само два типа енергийни кръгове или разделения на сили кръговете на свръхселените и кръговете. На локалните Вселени 177,215,9 – кръгове на свръхселените 177,315,9,41 – обединяващ интелектуален кръг на един от седемте главни духа на Рая Такъв кръг на космически разум е сведен до една свръхселена 177,415,952 – отразяващ кръг на седемте отразяващи духа във всяка свръхселена 177,515963. Скрити кръгове на тайнствените наставници по определен начин. Взаимосвързани и направлявани чрез сферата на Божеството към съобщия Баща в Рая. 177,615974. Кръгът за взаимна връзка на Вечния Син с Неговите райски синове. 177,715985. Мигновеното присъствие на Безкрайния Дух. 177,815996 Транслациите от Рая, пространствените съобщения от Хавона. 177,9159107 Енергийните кръгове на силовите центрове и физическите регулатори. 177,1015911 кръгове на локалните вселени. 177,110159121 Посвещенческият дух на райските синове, утешителят на световете за посвещения. Духът на истината, духът на Михаил Норантия. 177,12159132 Кръгът Божествени Попечители, Майчинските духове на Локалната Вселена, Светият Дух на Вашия свят. 177,13159143 Кръгът се помощ на разума в локалната вселена, включващ разнообразно функциониращото присъствие на спомагателните духове на разума. 77,1415915 когато локалната вселена постигне такава духовна хармония, че нейните индивидуални и обединени кръгове станат наотличими от кръговете на свръхвселената, когато започне да преобладава подобна тъждественост в функциите и единството на служенето. Тогава локалната вселена незабавно преминава в устойчивите кръгове на светлината и живота и веднага придобива правото да бъде приета в Духовната конфедерация на усъвършенствания съюз на свръхтворението за зачисляване в съвета на извечно древните за приемане в конфедерацията на свръхселената, е необходимо да са изпълнени следните условия. 177,15159161 Физическа стабилност Звездите и планетите на локалната Вселена трябва да се намират в устойчиво състояние, периодите на непосредствени звездни трансформации трябва да са останали в миналото. Вселената трябва да продължава своя път по ясно очертана пътека, надежно и окончателно утвърждавайки своята орбита. 177,6159172. Духовна преданост. Необходимо е всеобщо признаване на пълногласния Божий син и всеобща преданост към такъв син, ръководещ делата на локалната вселена. В мащаба на цялата локална вселена трябва да се възцари хармонично сътрудничество между индивидуалните планети, системи и съзвездия. 177,715918 Вашата локална Вселена не се причислява даже към устойчивите физически образования на свръхселената, да не говорим за членство в признатото духовно семейство за свръхуправление. Макар че Небадон все още няма свое представителство на Уверса, от време на време ние, посланиците на правителството на свръхселената, отиваме в неговите светове със специални мисии именно така, непосредствено от Уверса, пристигнах на Орантия и аз. Ние оказваме всевъзможна помощ на вашите ръководители и управители в решаването на техните сложни проблеми. Бихме искали да видим вашата Вселена сред пълноправните членове на Обединените творения в семейството на Свръхселената. 10. Управителите на Свръхселените 178,115,101. Столиците на Свръхселените са резиденцията на Висшето духовно правителство в сферите на времето и пространството. Изпълнителната власт на свръхправителството, водеща началото си от съветите на троицата, е непосредствено подчинена на един от седемте главни духа за върховен надзор, които притежават пълномощия от рая и ръководят свръхселените с помощта на седемте висши администратора, разположени в седемте специални свята на безкрайния дух. Най-отдалечените спътници на рая 178,2,1,5,1,0, две столичните светове служат за обител на отразяващите духове и спомагателните образи на отразяващите духове, от позицията на посредници тези възхитителни същества изпълняват своите потрясаващи отразяващи действия, служейки както като висшестояща централна вселена, така и като висшестояща локална вселена. 178,3,15,1,0,3 начало на всяка свръхвселена се намират трима извечно древни, обединените върховни ръководители на свръхправителството. Персоналът на изпълнителната власт на правителството на свръхвселената е представен от седем различни групи. 178,4151041 Извечно древни 178,5151052 Възпитатели по мъдрост 178,6151063 Божествени съветници 178,7151074 Съобщи цензури. 178,8151085 Могъщи посланици 178,9151096 Снабдени с висши пълномощия 178,101510107 Нямащи име и номер 178,11,15,10,11 на тримата извечно древни непосредствено помага корпус, състоящ се от 1 милиард възпитатели на мъдрост, обединени с 3 милиарда божествени съветници. Към ръководството на всяка свръхселена е прикрепен 1 милиард всеобщи цензури. В съвкупност тези три групи са еднородни троични личности, имащи непосредствен божествен происход от райската троица. 10.8.12.15.1.0.1.2 Останалите три категории, могъщите посланици, снабдените с висши пълномощия и нямащите име и номер, са прославени смъртни на възхода. Към първата от споменатите категории се отнасят тези, които са преминали режима на възход и хавуна във времената на Грандфанда. Достигайки рая, те били допуснати в корпуса на завършилите, обхванати от рейската троица и насочени към изпълнение на небесна служба в помощ на извечно древните. Като клас тези три категории са известни под името тринитизирани синове на постижението, доколкото те имат двойствен происход, но по-настоящем служат под ръководството на троицата. Така изпълнителната власт на правителството на свръхвселената била разширена за сметка на прославените и постигнали съвършенство деца от еволюционните светове. 178,13,15,10,13 Координационният съвет на Свръхселената се състои от посочените по-горе 7 административни групи, а също и от следните управители на сектори и регионални попечители. 179.1.15.10.141. Извечно съвършените управителите на големите сектори в Свръхселената. 179,2,15,10,152 Съвременници на вечността, управляващите малките сектори в свръхселените. 179,3-15-10-163 Извечно единни райските съветници, управители на локалните вселени. 179,4-15-10-174 Извечно верни райските съветници, върховни управители в правителствата на съзвездията. 179,5-15-10-185 троични синове учители в тези случаи, когато те преминават служба в столицата на свръхселената. 179.61510196. 15 Извечно вечни в тези случаи, когато те пребивават в столицата на свръхселената. 179.71510207. Седем спомагателни образа на отразяващите духове, представителите на 7 седемте отразяващи духа и чрез тях упълномощените седем главни духа на рая. 170 две едно спомагателните образи на отразяващите духове изпълняват и функции на представители на многобройните групи същества, влияещи върху дейността на правителствата на свръхселената, но по настоящем, поради различни причини, не напълно проявяващи своите индивидуални възможности. В тази група влиза формиращото се личностно проявление в свръхвселената на висшето същество, безусловните наблюдатели на върховния, условните наместници на крайния, неназуваните свързващи отразяващи маджестон и свръхличностните духовни представители на вечния син. 179,9151022 в столичните светове на свръхвселените почти винаги могат да се намерят представители на всички групи създадени същества. Обикновената попечителска дейност в свръхселената се осъществява от могъщите се и останалите членове на обширното семейство на безкрайния дух. В изумителните центрове за управление, контрол, служене и изпълнителна власт на свръхселената разумните същества на всяка сфера от вселенския живот, в тясно общуване едно с друго, са въвлечени в ефективно служене, осъществяват мъдро ръководство, оказват предана помощ и извършват справедливи отсъждания. 179,10,15,10,2,3 две три свръхселените не разполагат с взаимни представителства, те са напълно изолирани една от друга. Те знаят за това, което става в другите свръхселени, само благодарение на намиращия се в рая аналитичен център на седемте главни духа. Техните управители се трудят в съветите на божествената мъдрост за благото на своите собствени свръхселени, независимо от това какво става в останалите региони на всеобщото творение. Тази изолация на свръхселените ще се запази до тогава, докато те не постигнат съгласуваност благодарение на попълна реализация на личностната суверенност на еволюиращото емпирично върховно същество. ,1 11. Съвещателната асамблея 179,11,15,11,1 именно в такива светове като Уверса се осъществява за познанството на съществата, олицетворяващи автократичността на съвършенството и демократичността на еволюцията. Изпълнителната власт на свръхправителството възниква в световете на съвършенството, законодателната власт е представена от света на еволюционните вселени. 179,12,15,11, две съвещателната асамблея на свръхселената е разположена в пределите на столичния свят. Законодателният или консултативен съвет се състои от 7 палати, във всяка от които локалните вселени излъчват по един представител. Тези представители се избират от Висшия съвет на локалната вселена от редовете на възходящите странстващи випускници на Орвонтон, пребиваващи на Увеса и допуснати за преместване в Хавона. Средният срок за служба е около 100 години по стандартното време на свръхселената. 180,1,1,5,1,1,3 Никога не съм чувал нещо за разногласия между представителите на изпълнителната власт на Орвонтон и Увърската асамблея. За цялата история на нашата Свръхселена никога съвещателен орган не е давал препоръки, които да са предизвикали дори и най-слабото съмнение в изпълнителната власт на Свръхправителството. Винаги са царили пълна хармония и взаимно съгласие, което потвърждава факта, че еволюционните същества действително са способни да постигнат най-висша мъдрост, което им позволява да общуват с личности, съвършени по своя происход и божествени по своята природа. Присъствието на съвещателни асъмблеи в столиците на Свръхселените демонстрира мъдрост и преднаменува окончателното тържество на цялата наобятна еволюционна идея на всеобщия баща и неговия вечен син. 12. Върховните съдилища 180,215,121 когато говорим за изпълнителните и съвещателни клонове на властана. Правителството на Уверса, по аналогия с някои форми на гражданското управление на Урантия, можете да предположите, че ние имаме и трета, съдебна власт, това е така, но тя няма свой щат. Нашите съдилища са устроени последния начин, в зависимост от характера и тежеста на делото председателства извечно древен, възпитател в мъдростта или божествен съветник. Свидетелските показания в полза на или против индивида, планетата, системата, съзвездието или Вселената се дават и тълкуват от цензурите. Адвокати на децата на времето и еволюционните планети са могъщите посланици, официалните наблюдатели на свръхселената в локалните вселени и системи. Позицията на Върховното правителство се представлява от снабдените с Върховни пълномощия. Присъдата обикновено се формулира от комисия, която може да има различен брой членове, но в която в равна степен са представени нямащите име и номер и групата на. Чувствителните и отзивчиви личности, избирани измежду депутатите на съвещателната асамблея. 180,31512 – садилищата съдилищата на извечно древните са висши апелационни съдилища за вземане на. Решения по духовни въпроси от всички съставни вселени. Пълновластните синове на локалните вселени са висшите авторитети в своите сфери, те се подчиняват на свръхправителството до толкова, доколкото сами доброволно предават своите дела на извечно древните за съвет или за вземане на решение, с изключение на случаите, засягащи прекратяването на съществуването на волеви създания. Съдебните поръчения се дават в локалните вселени, но присъдите, отнасящи се до прекратяване на съществуването на волеви създания, винаги се произнасят в столицата на свръхселената, откъдето постъпва и заповедта за привеждането на заповедта в изпълнение. Синовете на локалните вселени имат право да се разпоредят за запазването на смъртния човек, но само на извечно древните е позволено да разглеждат дела и да излизат с решения, когато става дума за вечен живот и смърт. 180,4,1,5,1,2, три извечно древните или техни колеги излизат с решения по всички въпроси, за които не се изисква съдебна процедура и представяне на доказателства, а подобни съдебни решения се вземат винаги единодушно. Тези съвети се отличават със съвършенство, постановленията на върховните и ненадминати на съдилища се приемат без разногласия или особени мнения. 180,515124 с някои редки изключения, юрисдикцията на свръхправителството се разпростира над всички неща и създания в техните сфери. Обжалване на решенията и присъдите на властите на свръхселените не съществува, тъй като такава власт изразява съгласуваното мнение на извечно древните и на този главен дух, който ръководи съдбата на дадена свръхселена от своята райска обител. 13 правителствата на секторите 181,1,1,5,1,3 Едно големият сектор обхваща приблизително една десета част от свръхселената и се състои от 100 малки сектора, 10 000 локални вселени, около 100 милиарда годни за обитаване светове. Големите сектори се управляват от трима извечно съвършени, висши троични личности. 181,2,1,5,1,3 Две съдилищата, възглавявани от извечно съвършените, са устроени до голяма степен така както и съдилищата на извечно древните, с изключение на това, че те не се занимават с духовно осъждане на световете. Правителството на големия сектор се занимава основно с въпроси, свързани с интелектуалния статут на обширното творение. Големите сектори задържат, разглеждат, решават и подготвят за предаване в съда на извечно древните всички дела от ежедневен и административен характер, имащи значение на ниво свръхселена и нямащи пряко отношение към духовното ръководство на световете или към разработката на плановете на управителите на рая относно възхода на смъртните. Штатът на правителството на големия сектор с нищо не се различава от штата. На правителството на свръхселената. 181,3,15,13,3 3, 3, както великолепните спътници на Уверса са посветени на вашата окончателна духовна. Подготовка към Хавуна, така и 70-те спътника на големия пети са посветени на вашето интелектуално обучение и развитие в свръхселената. От цялата Орвонтон тук се събират мъдри. Същества, които не желят сили за подготовката на смъртните на времето към понататъшен прогрес по пътя към вечността. Обучението на възходящите смъртни се извършва основно в 70-те учебни свята. Правителствата на тези. 181,4, 1,5, 1,3, 4 малки сектори се възглавяват от трима съвременници на вечността. Администрацията на малкия сектор се занимава основно с физическо управление, обединение, стабилизация и ежедневни въпроси, свързани с ръководството на локалните вселени, влизащи в малкия сектор. Всеки малък сектор обединява 100 локални вселени, 10 000 съзвездия, 1 милион системи или около 1 милиард годни за обитаване светове. 181,51513 – 5 столиците на малките сектори са величествени светове за срещи между главните физически регулатори. Столичните светове са обкръжени от 7 образователни сфери, които са начални училища на свръхселената и центрове за придобиване на знания за физическото устройство и администрацията на Вселената на Вселените. 181,615136 ръководителите на правителството на малкия сектор се намират под пряката юрисдикция на управителите на големия сектор. Съвременниците на вечността получават всички съобщения за наблюденията и координират всички препоръки, предавани на ниво свръхселена от извечно единните, които като наблюдатели и съветници на троицата се намират в столичните сфери на локалните вселени, а също и от извечно верните, които по подобен начин са прикрепени към съветите на всевишните в столиците на съзвездията. Всички аналогични съобщения се подават от извечно съвършените на големите сектори за следващо предаване в съдилищата на извечно древните, така режимът на троицата се простира от съзвездията на локалните вселени до столиците на свръхселената. В столицата на локалната система представители на троицата няма. 14. Целите на седемте свръхвселени 181,715141 съществуват седем основни цели, които се разкриват в еволюцията на седемте свръхвселени. Всяка основна цел на еволюцията на свръхселените намира най-пълен израз само в една от тях, предвид на което всяка от свръхселените притежава особена функция и уникална същност. 182,1151427-та свръхселена Орвонтон е тази, към която принадлежи вашата локална вселена, известна на първо място благодарение на потрясаващото и щедро посвещаване на своята милосърдна помощ на смъртните. Тя се е прославила с тържеството на правосъдието, смекчено от милосърдие и с властта на могъществото, обословено от търпение, докато времето свободно се принася в жертва на стабилизирането на вечността. Орвонтон е вселенската демонстрация на любовта и милосърдието. 182,2,1,5,1,4,3, но много трудно е да се опише нашата представа за истинската същност на. Еволюционното предназначение, разкриващо се в Орвонтон, макар да може да се каже, че тук, в това свръхтворение, ние усещаме как шесте уникални цели на космическата еволюция, проявяващи се в шесте взаимодействащи свръхтворения, придобиват взаимосвързаното значение на цялото. Именно за това понякога предполагаме, че в далечното бъдеще формиралото се и завършено въплъщение на Бог върховния ще бъде в уверса, откъдето той ще започне да управлява семейството на съвършените свръхселени в цялото. Емпирично величие на своето бъдещо всеобхватно пълновластие. 1823 както и Орвонтон всяка от шесте други свръхселени притежава уникална същност и индивидуално предназначение. Но много от това, което става в Орвонтон, не ви се разкрива и много. От тези разкрити страни от живота на Орвонтон намират най-пълен израз в една от другите свръхселени. Седемте цели на еволюцията на свръхселените се проявяват във всяка от тях, но всяко свръхтворение ще даде най-пълен израз само на една от тези цели. За да осмислите по-добре тези цели, би било необходимо да разкрием много от това, което остава непонятно за вас, но дори тогава вие бихте могли да осъзнаете само малка част от него. Цялото това повествуване е само бегал поглед към колосалното творение, част от което са вашият свят и вашата локална система. 182,4,15,14,5 вашият свят се нарича Орантия, той съществува под номер 606 в планетарната група, или система на Сатания. Тази система по-настоящем наброява 690 обитаеми свята и още над 200 планети се развиват благоприятно, което ще им позволи в бъдеще също да станат обитаеми светове. 182,515146 Столичният свят на Сатания се нарича Ярусем. тази система е 24-та в съзвездието Нурлатядек. Вашето съзвездие Нурлатядек се състои от 100 локални системи, а неговият столичен свят се нарича Едемия но е 70-тото съзвездие във Вселената Небадон. Локалната Вселена Небадон се състои от 100 съзвездия, нейната столица е известна под името Селвингтон. Небадон е 84-та Вселена от малкия сектор Енса. 182,615147 малкият сектор Енса се състои от 100 локални Вселени, а неговата столица е малкият трети. Този сектор е трети от големия сектор Спландон. Спландон се състои от 100 малки сектора, а неговият столичен свят се нарича Големият Пети. Това е петият голям сектор на свръхселената Орвонтон, седмият сегмент от голямата Вселена. Така можете да определите положението на вашата планета в структурата на организацията и управлението на Вселената на Вселените. 182,715148 номерът на вашия свят Орантия в голямата Вселена е 5342482337666. Това е регистрационният номер на Урантия Фуверса и Фрая, вашият номер в каталога на обитаемите светове. Аз знам регистрирания брой на физическите сфери, но той е толкова огромен, че няма голямо практическо значение за смъртния разум. 183,115149 Вашата планета е частица от необятния космос. Вие принадлежите към практически безкрайното семейство светове, но вашата сфера е ръководена с такава точност, за нея се грижат с такава любов като че ли тя е единственият обитаем свят в цялата голяма Вселена. 183,2151410 представено от всеобщ цензур на увърса. Книгата Орантия. Документ 16. Седемте главни духа. 184,1160,17 главни духа на рая са изначалните личности на безкрайния дух. В този седмократен съзидателен акт на самоповторение безкрайният дух изчерпал възможностите за математически комбинации, които били заключени във фактическото съществуване на трите лица на Божеството. Ако можеше да се създадат по голям брой главни духове, те щяха да бъдат създадени, но в самите Божества са заключени седем и само седем възможности за обединение. Именно с това се обяснява фактът, че Вселената се управлява на седем големи сегмента, а числото седем по своята същност е основополагащо за нейната организация и управление. 184,2-1-6-0-2 така седемте главни духа водят своето начало от следните седем първообраза, придобивайки от тях своите черти. 1843 1 6 0, 3 1 Съобщият баща. 184,4-1-6-0-4-2 Вечният син. 184,5-1-6-0-5-3 Безкрайният дух. 184,616064. Баща и син 184,716075. Баща и дух 184,816086. Син и дух 184,916097. Баща, син и дух 184,1016010 много малко знаем за действията на отеца и сина при създаването на главните духове. Очевидно, те са се появили в резултат от личните актове на безкрайния дух, но на нас недвусмислено ни обясниха, че и отецът и синът са взели участие в тяхното създаване едно-едно по своята духовна природа и същност тези седем духа на рая са единни, но във всички останали аспекти на личността са съвършено различни и резултатите от тяхната дейност в свръхселените позволяват безпогрешно да се определят съществуващите между тях индивидуални различия. Всички последващи планове на седемте сегмента на голямата вселена и даже съответстващите сегменти на външното пространство са обусловени от извъндуховното разнообразие на тези седем главни духа, които осъществяват върховно и пределно ръководство. 184,1216,012 главните духове изпълняват много функции, но по-настоящем тяхната специфична област е централното ръководство на седемте свръхселени. Всеки главен дух разполага със специална резиденция един от огромните светове за фокусиране на сила, който бавно се върти около периферията на рая, запазва постоянно положение срещу съответната свръхселена и остава в резкия фокус на специализираното силово управление и разпределение на енергията по сегментите. Радиалните погранични линии на всяка свръхвселена действително се събират в райската резиденция на ръководещия главен дух. Едно – връзката с триединното божество. едно съвместният извършител, безкрайният дух, е необходим за завършване на триединното въплъщение на единното божество. По своето същество това триединно въплъщение на Божеството е седмократно относно възможностите на индивидуалното и съвместно изражение. От тук става ясно, че последващите планове за създаване на вселени, населени с разумни и потенциално духовни създания, които биха били изражения на Отеца, Сина и Духа, неизбежно биха довели до появата на седем главни духа. Обикновено говорим за триединното въплъщение на Божеството като за абсолютна неизбежност, а появяването на седемте главни духа разглеждаме като абсолютна неизбежност. 185,2,16,1,2 Макар че седемте главни духа едва ли изразяват трикратно божество, те са вечно изображения на седемкратното божество, активните и съвкупни функции на трите извечни лица на божеството. С помощта на, всъщността си и посредством тези седем духа в съобщият баща, вечният син или безкрайният дух, или които и да са двама от тях, са способни да действат като такива. Когато отецът, синът и духът предприемат съвместно действие, те могат да действат и наистина действат посредством седмия главен дух, но не като троицата. по отделни съвместно главните духове изразяват всяка и всички възможни функции на божеството, една или няколко, но не съвкупните троични функции. Седмият главен дух не функционира лично по отношение на райската троица, именно за това той може лично да представлява висшето същество. 185,3,1,6,1,3, но когато седемте главни духа оставят своите индивидуални владения налично. Могащество и съ... Вселенски пълномощия и се събират около съвместния извършител в триединно присъствие на райското божество, то те стават съвкупни носители на могъществото, мъдростта и властта на единното божество Троицата, във формиращите се вселени и по отношение на тях. Такъв Рейски съюз на изначалния седемкратен израз на божеството действително обхваща, буквално съдържа в себе си всички атрибути и отношения на върховност и крайност на трите вечни божества. Фактически седемте главни духа веднага обхващат функционалната област на върховния крайния мирозданието и по отношение на мирозданието. 185,4,1,6,1,4 Доколкото сме способни да разберем, седемте духа са свързани с божествената дейност. На трите вечни лица на божеството, ние не откриваме пряка връзка с активните присъствия на трите вечни аспекта на Абсолюта. Във взаимовръзката си главните духове представят божествата от рая в това, което може приблизително да се определи като крайна област на действие. Тази област може да включва много от това, което е крайно, но не абсолютно. 2. е връзката с безкрайния дух. 1855 6 Както вечният първороден син се разкрива чрез непрекъснато нарастващия брой божествени синове, така и безкрайният божествен дух се разкрива чрез каналите на седемте главни духа и свързаните с тях духовни групи. Като центъра на центровете, безкрайният дух е достъпен, но не всички, които достигат Рая, са способни веднага да разпознаят неговата личност и характерно присъствие. Но всички, които достигат Централната Вселена, са способни да общуват и непосредствено да осъществяват контакт с онези от главните духове, които възглавяват родната свръхселена на новопристигналия, странстващ на пространството. 186.116 Две и два райският баща общува с Вселената на Вселените само чрез своя син, докато съвместните действия с сина се осъществяват само посредством безкрайния дух. Отвъд пределите на рая и Хавуна безкрайният дух говори само с гласовете на седемте главни духа. 186,216,2,3 Безкрайният дух въздейства със своето личностно присъствие в пределите на системата Райхавуна. Отвъд нейните предели неговото личностно духовно присъствие се проявява чрез един от седемте главни духа. Затова свръхселенското духовно присъствие на третия източник и център във всеки свят или индивид е обусловено от неповторимата природа на главния дух, ръководещ дадения сегмент от творението. И обратно, посредством седемте главни духа съвкупните линии на духовна сила и разум отиват към центъра, към третото лице на Божеството. 186,316,247 главни духа са съвместно снабдени с върховно крайните атрибути на третия източник и център. Докато всеки получава индивидуална част от този дар, само в обединението си един с друг те да разкриват атрибути на всемогъщество, всезнание и вездесъщност. Нито един от тях не е способен на това в мащабите на целия космос, като индивиди, а също в могъществото на върховността и крайността, всеки от тях е лично ограничен до свръхселената на своето непосредствено подчинение. 186,416 2.5. Всичко, което ви е говорено за божествеността и личността на съвместния извършител, в равна и пълна степен се отнася към седемте главни духа, които така ефективно разпространяват безкрайния дух в седемте сегмента на голямата Вселена в съответствие със своя божествен дар и в съгласие със своите различни и неповторимо уникални същности. Затова би било правомерно да наричаме обединената група от седемте духа с всички или всякакви имена на безкрайния дух. Заедно те съставляват единно цяло със съвместния извършител на всички суб нива. 3. Индивидуалността и разнообразието на главните духове 186,516317 главни духа са същества, не поддаващи се на описание, но всеки от тях притежава явна и определена индивидуалност. Те имат имена, но ние решихме да ги представим по номера. Като изначално въплъщение на безкрайния дух те са сходни, но като изначален израз на седемте възможни обединения на триединното божество те са принципно различни по своята природа, което и определя различния характер на ръководство на свръхселените. Седемте главни духа могат да бъдат описани последния начин. 186,616,32 първи главен дух. Този дух е особен и пряк представител на райския баща. Той е своеобразно и действено проявление на могъществото, любовта и мъдростта на всеобщия баща. Той е близък партньор и небесен съветник на главата на тайнствените съветници, възглавяващия съвета на настройчиците на съзнанието на сферата на божеството. Във всички обединения на седемте главни духа първият главен дух неизменно говори от името на всеобщия баща. 186,7163 този дух възглавява първата свръхселена, неизменно проявявайки божествената природа, свойствена на изконното улицетворение на безкрайния дух, но на нас ни се струва, че по своя характер той най-много прилича на всеобщия баща. Той постоянно поддържа лична връзка с седемте отразяващи духа в столиците на първата свръхселена. 187.1.16342 втори главен дух. Този дух е адекватно изображение на несравнимата природа и пленителния характер на вечния син, първородния син на цялото творение. Той винаги поддържа тясна връзка с всички категории Божии синове, когато и да се окажат в родната Вселена по-отделно или на своите изпълнени с радост конклави. На всички съвети на седемте главни духа той винаги представлява Вечния Син и действа от Негово име. 187,21635 Този Дух управлява съдбите във Втората свръхселена и действа в този обширен регион така, както на Негово място би действал Вечният Син. Той поддържа връзка с семейството на Отразяващите Духове, които се намират в столиците на Втората 187,3-1-6-3-6 Трети главен Дух. Този дух особено напомня за безкрайния дух и направлява действията и труда на много висши личности на безкрайния дух. Той възглавява техните събрания и е тясно свързан с всички личности, произхождащи изключително от третия източник и център. Когато седемте главни духа се събират на съвет, постоянен представител на безкрайния дух е именно третият главен дух. 187,416,37 този дух отговаря за третата свръхвселена и ръководи делата на своя сегмент. Основно така, както ако това беше безкрайният дух. Той се намира в постоянна връзка с отразяващите духове, които се намират в столиците на третата свръхселена. 187,516384 главен дух Унаследявайки съвкупната природа на отеца и сина, този главен дух оказва решаващо влияние при определенето на стратегията и методите на отеца сина в съветите на седемте главни духа. Този дух е главен ръководител и съветник на тези възходящи същества, които са постигнали безкрайния дух и така са станали кандидати за среща с сина и отеца. Той служи на огромна група личности, произхождащи от отеца и сина. Когато възниква необходимост от представене на отеца и сина в събранието на седемте главни духа, думата взема именно четвъртият главен дух. 3.9. Този дух се грижи за четвъртия сегмент на голямата вселена съгласно своето особено съчетание от атрибути на всеобщия баща и вечния син. Той поддържа постоянна лична връзка с отразяващите духове на столиците на четвъртата свръхселена. 187,716,3105 главен дух. Тази божествена личност, в която в съвършенство са се слили чертите на всеобщия баща и безкрайния дух, е съветник на огромна група същества, известни като управляващите енергията, енергийните центрове и физическите регулатори. Този дух също така служи и на всички личности, произхождащи от Отеца и съвместния извършител. В съветите на седемте главни духа, когато въпросът се отнася до обединеното отношение на Отеца и Духа, думата неизменно взема петият главен дух. 187,816. 3.1.1 характерът на управление от този дух на делата на петата свръхселена предполага обединеното действие на всеобщия баща и безкрайния дух. Той постоянно поддържа връзка с отразяващите духове, които се намират в столиците на петата свръхселена. 187.9.1.6.3.1.2.6 и главен дух. Това божествено същество представлява изображение на обединените черти на вечния син и безкрайния дух. Всеки път, когато в Централната Вселена се събират създания, сътворени съвместно от Сина и Духа, вместо техните съветници се изказва именно този главен Дух, и всеки път, когато в съветите на седемте главни Духа възниква необходимост от представене на съвместното отношение на Вечния Син и Безкрайния Дух, тази функция изпълнява именно Шестият главен Дух. 188,116313 Този Дух управлява делата на Шестата Свръх Вселена така, както биха правили това Вечният Син и Безкрайният Дух. Той поддържа постоянна връзка с отразяващите духове в столиците на шестата свръхселена. 188,2163147 главен дух. Възглавяващият седмата свръхселена дух е особено и адекватно изображение на всеобщия баща, вечния син и безкрайния дух. Седмият дух е Съветник, грижещ се за всички същества с триединен происход, а също така е съветник и ръководител на всички възходящи странстващи на Хавуна тези скромни същества, които са постигнали небесните чертози благодарение на Обединената опека на Отеца, Сина и Духа. 188,3163157 Дух не е органически представител на Райската троица, но е. Известно, че Неговата личностна и духовна същност е изпълнена от съвместния извършител изображение в равни пропорции на Трите безкрайни лица, които, обединявайки се в съюз с Божеството, сарейската троица и която, като такава, е източник на личностната и духовна природа на Бог Върховния. Затова Седмият главен дух открива личностна и органическа взаимовръзка с духовното лице на формиращия се Върховен. Това е в сила в тези случаи, когато в небесните съвети на главните духове се появява необходимост да се предаде съвкупното лично отношение на отеца, сина и духа или да се изрази духовното становище на върховното същество, това прави именно седмият главен дух. Така по силата на своята същност той става главата на райския съвет. На седемте главни духа 188,416316 нито един от седемте духа не е органически представител на райската. Троица, но когато те се обединяват в седмократно божество, техният съюз в божествен, а не в личностен аспект съответства на функционалното ниво, което напомня за функцията на троицата. В този смисъл седмократният дух функционално напомня за райската троица. В този смисъл седмият главен дух понякога се изказва в потвърждение на отношенията на троицата или, по-скоро, действа като такъв представител, който изразява отношението на съюза на седмократния дух, що се отнася до отношенията на съюза на триединното божество, отношенията на райската троица. 188,5-16-3-17 така седмият главен дух притежава широк функционален диапазон от съвместно изобразяване на личностните същности на Отеца, Сина и Духа и представене на личностната позиция на Бог Върховния до разкриването на Божествената позиция на рейската Троица. В някои отношения този ръководен дух равностойно изразява позицията на крайния и върховния краен. 188,6, именно седмият главен дух, с неговата разностранност, лично съдействана. Прогреса на възходящите кандидати от световете на времето, опитващи се да постигнат разбиране за единното божество на върховенството. Подобно постигане предполага осъзнаване на екзистенциалното пълновластие на троицата на върховността в такава съгласуваност с концепцията на нарастващото емпирично пълновластие на върховното същество, че да позволи на създанието да осмисли единството на върховността. Осъзнаването от създанието на тези три фактора съответства на хавонското разбиране за реалността на Троицата и дава на странстващите на времето способността да проникнат в Троицата, да открият трите безкрайни лица на Божеството. 188,716319 Неспособността на пребиваващите в хавона странстващи напълно да открият Бог Върховния се запълва от седния главен дух, чиято три на природа така характерно разкрива духовното лице на Върховния. Предвид възможността за установяване на връзка с личността на Върховния в течение на настоящата Вселенска епоха, Седмият главен дух изпълнява функциите на Бог за възходящите създания по въпросите на личните взаимоотношения. Той е именно това висше духовно същество, което със сигурност разпознават и отчасти разбират всички възходящи създания, когато достигнат центровете на блаженство. 189,116 3.2.0 Този главен дух се намира в постоянна връзка с отразяващите духове на Уверса в столицата на Седмата свръхселена, нашия собствен сегмент от творението. Неговото ръководство в разкрива удивителната симетрия на съгласуваното съчетание на божествените същности на Отеца, Сина и Духа. 4. Атрибути и функции на главните духове 189,2,1,6,4,1,7 главни духа са изчерпателно изображение на безкрайния дух в еволюционните. Вселени те представляват третия източник и център в съотношенията на енергията, разума и духа. Макар те да действат като координиращи ръководители на всеобщото административно управление на съвместния извършител. Не забравяйте, че те водят своето начало от съзидателните актове на рейските божества. Буквална истина е това, че тези седем духа са олицетворения на физическото му гъщество, космическия разум и духовното присъствие на триединното божество, седемте Божи духа, изпратени по цялата Вселена. 189,316 Четири, две главните духове са уникални с това, че действат на всички нива на вселенска реалност. С изключение на абсолюта. Затова тяхното целесообразно и безупречно ръководство обхваща всички аспекти на управление на всички нива на дейност в свръхселената. За смъртния разум е трудно да разбере много от това, което се отнася към главните духове, тъй като техният труд е едновременно. Изключително специализиран и всеобхващащ, изключително материален и толкова изискано духовен. Тези разностранни създатели на космическия разум са предшествениците на управляващите Вселенската енергия и на свой ред самите те представляват върховни управляващи на огромното, широко разгърнало се духовно творение. 189,416437 главни духа са създателите на управляващите Вселенската енергия и техните партньори организмите, необходими за организацията, контрола и регулирането на различни видове физическа енергия на голямата Вселена. И същите тези главни духове оказват най-съществена помощ на синовете създатели при формирането и организацията на локалните вселени. 189,5164. Ние сме неспособни да установим някаква личностна връзка между дейността на главните духове, свързана с космическата енергия и силовите функции на безусловния абсолют. Всички проявления на енергията, отнасящи се към пълномощията на главните духове, се управляват от периферията на рая. Те не откриват някаква пряка връзка с силовите явления, които се отъждествяват с долната повърхност на рая. 189,6,1,6,4,5 Несъмнено е това, че срещайки се с функционалната активност на различните управляващи и енергия, ние се сблъскваме лице в лице с някои неразкрити видове дейности на главните духове. Кой, ако не тези предшественици, както на физическите оператори, така и на духовните попечители, би могъл да подбере такава комбинация, така да се едини материалните и духовните енергии, че да създаде несъществуващия порано тип Вселенска реалност, еморонтийна субстанция и еморонтиен разум. 189,71646 значителна част от реалността на духовните светове се отнася към категорията на еморонтия тип Вселенска реалност, съвършено неизвестна на Урантия. Целта на съществуване на личността е духовна, но пътят за нейното достигане винаги преминава през Еморонтия моста, който е прехвърлен през пропаста, разделяща смъртните материални светове и свръхселенските сфери на нарастващ духовен статут. Именно в тази област главните духове внасят своя велик принос в осъществяването на програмата за възход на човека към рая. 190. ,1 ,16 4, 7, 7 главни духа имат лични представители, действащи по цялата голяма вселена. Но предвид това, че огромното мнозинство от тези подчинени същества нямат пряко отношение към програмата за постепенна еволюция на смъртните, поели по пътя за достигане на райското съвършенство, за тях не се съобщава нищо или почти нищо. Много, твърде много страни от дейността на 7 главни духа остават скрити от човешкото разбиране, тъй като нямат някакво пряко отношение към вашата задача за възход към рая. 190,216 4.8. Макар ние да не можем да представим конкретни доказателства, най-вероятно е, че главният дух на Орвонтон оказва определено влияние в следните сфери на дейности. 190,316491 Дейността на носителите на живот в локалната вселена при зараждането на живота. 190,4164102 Активацията на живота от спомагателните духове на разума, с които съзидателният дух на локалната вселена дарява световете. 190,5164113 Колебанията на енергията, които се наблюдават в единиците организирана материя, реагиращи на действието на линейната гравитация. 190,6164124 Поведението на появяващата се енергия след пълното освобождаване от властта на Безусловния Абсолют, когато тя започва да реагира на прякото въздействие на линейната гравитация, а също и на манипулацията на управляващите Вселенската енергия и техните партньори. 190,7164135. Посвещаване на попечителския дух, отнасящ се към съзидателния дух на локалната вселена и известен на Урантия като Светия дух. 190,8164146. Последващото посвещаване на духа на посвещенческите синове, наричан на Урантия Отешителят или Духът на истината. 190,9164157. Механизмът за отразяване в локалните вселени и свръхселената. Много особености, свързани с това изключително явление, едва ли допускат разумно обяснение или рационално постижение без постулирането на активността на главните духове в съвкупност със съвместния извършител и върховното същество. 190,10,16,4,16 независимо от това, че сме неспособни адекватно да осмислим разнообразните действия на седемте главни духа, ние сме уверени в това, че в широкия диапазон от различни видове дейности във Вселената съществуват две сфери, към които те нямат никакво отношение. Посвещението и трудът на настройчиците на съзнанието и непостижимите функции на безусловния абсолют. 5. Връзката с създанията 190,11,16,5,1 всеки сегмент от голямата Вселена, всяка отделна Вселена и всеки свят се възползва от преимуществата на Обединения съвет и мъдростта и на седемте главни духа, но штрих и оттенък на личност придобива само един от тях. И личната природа на всеки главен дух изцяло определя и специфично обославя съществуването на неговата свръхселена. 190,12,16,5,2 посредством това лично влияние на седемте главни духа отвъд пределите на рая и хаво на всяко създание, от която иде категория разумни същества, трябва да носи характерен отпечатък на индивидуалност, свидетелство за произхода от един от седемте райски духа. Що се отнася до седемте свръхселени, всички родени създания, независимо дали става дума за човек или ангел, завинаги ще съхранят тази родилна идентификация. 191,116,537 главни духа не осъществяват пряко нахлуване в материалния разум на отделните създания от еволюционните светове на пространството. Смъртните на Орантия не усещат личното въздействие на главния дух на Орвонтон над разума и духа. Ако този главен дух постигне някакъв контакт с отделен смъртен разум в течение на ранните еволюционни епохи на обитайния свят, това става посредством служенето на съзидателния дух на локалната вселена съпругата и съратника на Божия син създател, ръководещ съдбата на всяко локално творение. Но по своята природа и характер този съзидателен майчински дух е пълно на главния дух на Орвонтон. 191 1, 6, 5 4 физическият печат, налаган от главния дух, е част от материалния происход на човека. Целият еморонтиен път преминава под знака на същия този главен дух. Не е чудно, че последващият духовен път не изтрива характерния отпечатък на този ръководещ дух. Печатът на главния дух служи като непременно условие за самото съществуване на всеки предхавонски стадий на възход на смъртните. 191,3, отличителните черти на личността, проявяващи се в емпиричния жизнен опит на еволюиращите смъртни, характерни за всяка свръхселена и непосредствено изразяващи природата на господстващия главен дух, никога не се изтриват напълно, съхранявайки се в извисяващите се създания даже след продължителна подготовка и обединяващо обучение в милиардите образователни сфери на Хавона. Даже последващото колосално влияние на рая е неспособно да изтрие родилното петно на свръхселената продължение на цяла вечност, чертите на характера на възходящия смъртен ще се познава духът, възглавяващ свръхселената на неговия происход. Затова и в корпуса за завършили в тези случаи, когато е желателно да се достигне или изобрази изчерпателното взаимоотношение на троицата с еволюционното творение, винаги се формира група от седем завършили, по един от всяка свръхселена. 6. Космическият разум. 191,4-16-6 главните духове представляват седмократния източник на космически разум, интелектуалния потенциал на голямата Вселена. Този космически разум е субабсолютно проявление на разума на третия източник и център. Той притежава някаква функционална връзка с разума, формиращ се във висшето същество. 191,5-16-6. 2 в свят, подобен на Орантия, ние не срещаме прякото въздействие на седемте главни духа върху хорските дела. Вие живеете под непосредственото влияние на Съзидателния дух на Небадон. Но все пак именно главните духове определят основните реакции на разума на всяко създание, тъй като те са действителните източници на интелектуални и духовни потенциали, които са специализирани в локалните вселени за функциониране в живота на индивидите, населяващи еволюционните светове на времето и пространството. 151,6166. Три фактът на съществуването на космическия разум обяснява родството на различни типове човешки и свръхчовешки разум. Взаимно влечение изпитват не само тези същества, които ги обединява родство с духа, родството с разума също сближава и спомага за сътрудничество. В различни хора може да се наблюдава поразително сходство и необяснимо съвпадение на мислите. 191,71664 Във всички връзки на космическия разум с личността се наблюдава свойство, което може да се определи като чувство за реалност. Именно този всеобщ космически дър на волевите създания не им дава да станат безпомощна жертва на априорни допускания на науката, философията и религията. Тази присъща на космическия разум чувствителност към реалността позволява да се реагира на някои аспекти на реалността така, както енергията и материята реагират на гравитацията. Поточно казано, такива са реакциите на тези свръхматериални реалности към разума на космоса. 192,11665 Космическият разум неизменно реагира, осъзнава реакцията на трите нива на Вселенска реалност. Тези реакции са очевидни за ясния и дълбоко. Тези нива на реалността са. 192,216661 Причинност областта от реалността, включваща физически чувства, логически еднородни сфери на науката, разграничаването на фактическото и нефактическото, умозаключения, основани на космическата реакция. Това е математическата форма на космическата проницателност. 192,3-16672 Дълг областта от реалността на смъртните в философската реалия, мястото на действие на разсъдъка, разбирането на относителното добро и зло. Това е тази форма на космическа проницателност, която се опира на здравомислието. 192,4-16683 Поклонение областта от духовната реалност, включваща религиозен опит, личната реализация на Божественото братство, признаването на духовните ценности, увереност във вечното съществуване, възхода от положението на Божия слуга към радостта и свободата на Божиите деца. Това е висшето проникновение на космическия разум, почтителна и благоговейна форма на космическа проницателност. 192,5166,9 тези видове научна, нравствена и духовна проницателност. Тези космически реакции са присъщи на космическия разум, който получават всички волеви създания. Жизненият опит неизменно развива тези три форми на космическа интуиция. Те са неотменима част от рефлексията, присъща на самосъзнанието. Но на нас ни се налага с прискърбие да констатираме, че само малко хора на Орантия намират удоволствие в усъвършенстването на тези качества на смелото и независимо космическо мислене. 192,616,10 в посвещенията на разума в локалните вселени тези три вида присъщи на космическия разум интуиции са тези априорни допускания, които позволяват на човека да действа като мислещари. Самосъзнаваща се личност в областите на науката, философията и религията. Иначе казано, осъзнаването на реалността на тези три проявления на безкрайното става благодарение на космическия метод за саморазкриване. Овеществената енергия се осъзнава с математическата логика на чувствата, мислещият разум интуитивно осъзнава своя нравствен дълг, духовната вяра, поклонението е религията, произхождаща от реалността на духовния опит. Тези три свойствени за съсредоточеното мислене фактора може да се обединят и съгласуват в процеса на развитие на личността или да станат несъразмерни и на практика не свързани с техните съответни функции. Но когато се обединят, те пораждат силен характер, който включва взаимовръзката между фактическа наука, нравствена философия и истински религиозен опит. И именно тези три космически интуиции придават обективна обоснованост и реалност на човешкия опит в постигането на вещи, значения и ценности. 192,7-1-6-6-1-1 Образованието трябва да развие и усили вродените свойства на човешкия разум. Цивилизацията трябва да ги изрази, собственият жизнен опит да ги реализира, религията да ги облагороди, личността да ги обедини. 7. Нравствеността, добродетелта и личността. 192,81671. Само умът е неспособен да обясни природата на нравствеността. На личността на човека е свойствено нравствено поведение добродетелка. Нравственият усет осъзнаването на дълга е съставна част на човешкия интелект, свързан с останалите неотменими качества на човешката природа, научна любознателност и духовна проницателност. По своите умствени способности човек далеч превъзхожда животинските си братовчеди, но основната разлика на човека от животинския свят е именно в неговата нравствена и религиозна същност. 193.1.1672 Две избирателните реакции на животното се свеждат до двигателното ниво на поведение. Нимото предвиждане при висшите животни съществува на двигателно ниво и обикновено се проявява в резултат от двигателни проби и грешки. Човекът е способен да се ползва от научни, нравствени и духовни прогнози, предшестващи всяко изследване или експеримент. 193,21673 Самоличността е способна да знае какво прави още преди извършването на действието. Самоличността притежава предварителния опит на разбирането. Личността е способна да помисли преди да направи, затова тя може да се учи, както мислейки, така и действайки. На личностното животно се учи обикновено само от опит. 193,31674 натрупаният опит позволява на животното да разглежда различни пътища за постигането на целта и да избере начин на действие, но личността е способна да разглежда самата цел и да прави изводи за нейното достоинство, за нейната ценност. Интелектът също може да избере най-добрите средства за постигането на целите, но нравственото същество притежава проницателност, позволяваща му да се ориентира както в целите, така и в средствата. Освен това, избирайки добродетелта, нравственото същество остава разумно. То знае какво прави, защо го прави, на къде се движи и как ще попадне там. 193,4167,5 Ако човек не успее да се ориентира в избора на цели по своя смъртен път, той се спуска до нивото на съществуване на животното. Той не е могъл да се възползва от висшите преимущества на материалната съобразителност, нравственото чувство и духовната проницателност, които са отменима част от космическия разум, с който той е надарен като личностно създание. 193,51676 Добродетелта е праведност, съгласие с космоса. Да назовем добродетелите не значи да им дадем определение, но да живеем в добродетели значи да ги познаваме. Добродетелта е вече не просто знание, но още не е и мъдрост, по-скоро. Това е реалността на нарастващия опит, придобит при прехода към всички нови нива на космически постижения. В своя ежедневен живот смъртният човек осъзнава добродетелта, последователно избирайки по-скоро доброто, отколкото злото, и способността да прави избор е признак на нравствен характер. 193,61677 Изборът, който човек прави между доброто и злото, се определя не само от дълбочината на неговата нравственост, но и от такива влияния като невежеството, незрелостта и заблуждението. С проявата на добродетели е свързано и чувството на съразмерност, тъй като може да се извърши зло, избирайки по малкото вместо по голямото вследствие изкривяване или заблуда. Изкуството на относителната оценка или сравнителните измервания е част от проявлението на добродетели в сферата на нравствеността. 193,71678 без изкуството на усъразмеряването, без проницателността, съдържаща се в способността да се прониква в същността на значенията, нравствената природа на човека би била безпомощна. Напрезен би бил нравственият избор и без тази космическа интуиция, която води към осъзнаване на духовните ценности. От гледна точка на разума, човек се издига до нивото на нравствено същество, благодарение на това, че е снабден с личност. 193,81679 нравствеността е невъзможно да бъде укрепена с помощта на закона или със сила. Това е дело на личността, нейният е свободен избор. Нравствеността трябва да се разпространява чрез общуването на високонравствени личности с тези, които са по-малко отговорни в нравствено отношение, но проявяват някакво желание да изпълнят волята на отеца. 193,916710 нравствените действия са такива човешки постъпки, които се характеризират с най-висш интелект и се отличават със способност за ориентиране, помагаща да се определят най-високите цели и да се избират нравствените средства за постигане на тези цели. Такова поведение е добродетелно. От тук висшата добродетел е чистосърдечното решение да се изпълнява волята на небесния баща. 8. Урантийската личност 194,116,81. Всеобщият баща дарява с личност многобройни категории същества, функциониращи на различни нива на вселенска реалност. Хората на Урантия получават личност от такъв тип, който е предназначен за крайните смъртни, действащи на нивото на възвисяващите се Божии синове. 194,216,8, Макар че едва ли можем да се захванем с определене на личността, ще се опитаме да изложим своето разбиране за известните фактори, образуващи съвкупността от материалните, умствени и духовни енергии. От взаимовръзката на тези енергии се образува механизмът, в който и с помощта на който, при въздействието на всеобщия баща, започва да функционира посветената им личност. 194,3,16,8, 3. Личността е уникален и неподправен дар. Нейното съществуване не зависи от посвещаването на настройчика на съзнанието и го предшества. Но присъствието на настройчик повишава качественото проявление на личността. Напускайки Отеца, настройчиците на съзнанието са идентични по своята природа, а личностите са разнообразни, неподправени и неповторими. Освен това, проявлението на личностите се обославя и определя от природата и свойствата на съвкупните материални, умствени и духовни енергии, образуващи организма като превозно средство обвивката за проявление на личността. 194,416,8,4 4 личностите могат да бъдат сходни, но никога не се повтарят. Личностните същества от Определен род, тип, категории или модели могат да напомнят и напомнят едно за друго, но те никога не са идентични. Личността е тази страна на индивида, която ни е известна и която ще ни позволи да познаем такова същество в бъдеще, независимо какви са характерът и степента на изменения на неговата форма, разум или дух. Личността е тази част от всеки индивид, която ни позволява да възприемаме и уверено да го разпознаваме като същество, с което вече сме били запознати, независимо от това доколко той е могло да се измени поради модификацията на средството за изразяване и проявление на неговата личност. 194,51685 Личността на Създанието се характеризира с два самопроявяващи се са и типични феномена на реактивно поведение на смъртните самосъзнание и свързаната с него относително свободна воля. 194,61686 самосъзнанието се заключава в осъзнаването на факта на съществуването на личността и включва способността да осъзнаваш реалността на други личности. То показва възможността за придобиване на индивидуален опит в и изкосмическите реалности, което е равносилно на придобиване на индивидуален статут в личностните взаимоотношения в Вселената. Самосъзнаването означава и възприемане на актуалността на служене на разума и осъзнаване на относителната независимост на съзидателната и определяща свободна воля. 194,7168,7 относителната свобода на волята, която е присъща на самоосъзнаването на човешката личност, предполага следното. 194,8168,8,1 Нравствен избор, висша мъдрост. 194,9168,92 Духовен избор, постигане на истината. 194,10168,103 Безкорисна любов, братска помощ. 194,11168114 Целенасочено сътрудничество, преданост към групата. 194,12168125 Космическа проницателност, постигане на вселенски значения. 194,13168136 личностна преданост, чистосърдечна привързаност към изпълняване волята на отеца. 195,1168147 Вероисповедание, искреният стремеж към божествените ценности и чистосърдечната любов към божествения даващ ценности. 195,216815 човешката личност от орантийски тип може да се разглежда като функционираща във физическия механизъм, който представлява планетарна модификация на организма от небадонски вид. Отнесе се към електрохимическия тип на активация на живота и е снабден с небадонска разновидност на космически разум за орвонтонската серия за разнополови възпроизвеждащи се създания. Посвещаването на божествения дър на личността на подобен, дарен със съзнание смъртен механизъм, дарява смъртното същество с величието на космическото гражданство, което веднага създава предпоставки за формирането на реакции, осигуряващи принципното възприемане на трите основни космически реалности на разума. 195,3168161 Математическото или логическо възприемане на еднородността на физическата причинност. 195,4168172 Разумното възприемане на задължителността на нравственото поведение. 195,5168183 Проникновението на вярата, придобивано в съпричастно поклонение пред Божеството, в съвкупност с изпълненото с любов в служене на човека. 195,616819 Пълноценно функциониране на такава личност, това е началото на осъзнаване на Божественото родство. Индивидуалността, снабдена с доличностна частица от Бога Баща, в своята същност е истински духовен син Божий. Такава личност не само намира способност да приема дара на божественото присъствие, но и реагира спрямо въздействието на кръга на личност на гравитация на райския баща на всички личности. 9. Реалността на човешкото съзнание 195,7169.1 дарено с космически разум и вътрешен настройчик личностното създание притежава. Вродена способност способност да възприема и осъзнава реалностите на енергията, разума и духа. Затова волевото създание притежава способността да различава фактите, закона и любовта към Бога. Освен тези три неотменими свойства на човешкото съзнание, целият опит на човека е действително субективен, с изключение на това, че интуитивното осъзнаване на достоверност спомага за обединяването на тези три реакции на космическо възприемане на Вселенска реалност. 195,816 9. Две-чувстващият бога смъртен е способен да почувства обединяващата стойност на тези три. Космически характерни черти във висшето човешко начинание еволюцията, съхраняваща душата, смъртният разум се обединява във физическото тяло на човека с вътрешния божествен дух за съвместно създаване на безсмъртна душа. От самото си зараждане душата е реална, че притежава свойства на космическо безсмъртие. 195.9.16 Девет. Трия пътят на смъртния човек се прекрати с естествена смърт. Реалните духовни ценности от неговия човешки опит се запазват като част от продължаващия опит на настройчика на съзнанието. Личностните ценности на такова несъхранило се създание, продължават да съществуват като съставен елемент от личността на формиращото се върховно същество. Съхранилите се качества на личността се лишават от индивидуалност, но не и емпиричните ценности, натрупани в течение на смъртния живот в плът. Съхраняването на индивидуалността зависи от съхраняването на безсмъртната душа, имаща еморонтия статут и все по-голяма божествена ценност. Индивидуалността на личността се запазва заедно с душата и благодарение на нея. 195,101694 Човешкото самосъзнание предполага осъзнаване на реалността не само на самосъзнаващото се, но и на другите аз, а също и взаимността на такова осъзнаване, субектът познава другите аз, които познават него. В чисто човешки вид това се демонстрира в обществения живот на хората. Но е невъзможно да сте толкова уверени в реалностите на друго човешко същество, както в реалностите на живеещия във вас Бог. Общественото съзнание не е такъв неотменим атрибут, както богосъзнаването. То представлява продукт на културата и зависи от знанията, символите и въздействията на конструктивните способности на човека науката, морала и религията. Получавайки социален израз, тези космически дарове изграждат цивилизация. 1961169 9. Пет цивилизациите са нестабилни, защото не са космически. Цивилизуваността не е вродено качество на индивидите, от които се образуват човешките раси. Цивилизациите изискват внимателно отношение, което е в обединения принос на конструктивните човешки начала наука, морал и религия. Цивилизациите се появяват и изчезват, но науката, моралът и религията остават. 196,216 9.6. Исус не само е разкрил на човека Бога, но също така по -ново му е разкрил човека на самия себе си и на другите хора. В живота на Исус виждате човека във висшия смисъл на тази дума. Така човекът става възхитително реален, тъй като в живота на Исус е имало толкова много от Бога, а разбирането, осъзнаването на Бога е основно и неотменимо свойство на всички хора. 196,3 с изключение на родителския инстинкт безкористието не е напълно естествено чувство, любовта към ближния или дружеското служене на него не е естествено проявление. За създаването на безкористния и алтруистичен обществен ред са необходими просвещение, морал и религиозно пробуждане, богопознание. Осъзнаването от човека на своята собствена личност, самосъзнанието, също непосредствено зависи от това вродено осъзнаване от другите, тази вродена способност да познават и проникват в реалността на другите личности от човешката до божествената. 196,41698 в своята основа безкорисното обществено съзнание трябва да бъде религиозно съзнание при условие, че то е обективно. В противен случай то е чисто субективна философска абстракция и за това е лишено от любов. Само позналият Бога индивид е способен да обича другия като самия себе си. 196,51699 в своята същност самосъзнанието е осъзнаване на съобщността, Бога и човека, отеца и Сина, Създателя и Създанието. За скритата форма на самоосъзнаването на човека са присъщи четири осъзнавания на Вселенската реалност. 196,6169101. Търсенето на знания логиката на науката. 196,7169112. Търсенето на нравствени ценности чувството за дълг. 196,8169123. Търсенето на духовни ценности религиозният опит. 196,916,9134 Търсенето на личностни ценности, способността да се възприема реалността за Бога като личност и паралелно осъзнаване на нашите братски връзки с други личности. 196,1016,914 Вие започвате да възприемате друго човешко създание като свой събрат, тъй като вече осъзнавате Бога като свой баща създател. Бащиството е това съотношение, от което ние стигаме до осъзнаване на братството. И бащинството става, или може да стане, вселенска реалност за всички нравствени създания, защото отецът сам е посветил личността си на всички подобни създания и ги е обхванал с всеобщия личностен кръг. Ние се покланяме на Бога, първо, защото Той е, второ, защото Той е в нас, и накрая, защото ние сме в Него. 196,11,16,9,1,5 Нима е чудно, че космическият разум осъзнава своя собствен източник, безкрайния разум на безкрайния дух, и в същото време осъзнава физическата реалност на необятните вселени, духовната реалност на вечния син и личностната реалност на всеобщия баща. 196,12.16.9.16 и подготовено от всеобщ цензур Увърса. Книгата Орантия Документ 17 Седемте групи висши духове 197.1.17.017 те групи висши духове са всеобщи ръководители, координиращи управлението на седемте сегмента на голямата Вселена. Макар всичките да се причисляват към функционалното семейство на безкрайния дух, трите следващи групи обикновено се класифицират като деца на райската троица. 197.2.17.021. Седем главни духа. 197.3.17.032. 7. Висшия администратора 197,417,0,4,3 Отразяващи духове 197,517,0,5,4 Те следващи групи са резултат от съзидателните актове на Безкрайния дух или неговите партньори, притежаващи статута на създатели. 197,617,0,6,4 Спомагателни образи на отразяващите духове 197,717075. Седем духа, на които са поверени кръгове. 197,817086. Съзидателни духове на локалните вселени. 197,917097. Спомагателни духове на разума. 197,10,17,010 тези седем категории са известни на Уверса като седемте групи висши духове. Областта на тяхната дейност се простира от личното присъствие на седемте главни духа на периферията на Вечния остров и обхваща седемте райски спътника на духа, кръговете на Хавуна и правителствата на свръхселените, а също така ръководството и управлението на локалните вселени чак до скромното служене на спомагателните духове, посветени на еволюционния разум в световете на времето и пространството те главни духа са координиращи управляващи тази обширна административна сфера. По някои въпроси, отнасящи се към административното управление на организираната физическа сила, интелектуалната енергия и наличностната духовна опека, те действат лично и непосредствено, докато в други използват своите разнообразни партньори. По всички въпроси от специален характер разпореждания, предписания, поправки и административни решения, главните духове действат в лицето на 7-те висши администратура. В Централната Вселена главните духове могат да функционират чрез седемте духа, на които са поверени кръгове на Хавуна. В столичните светове на седемте свръхселените разкриват себе си, използвайки каналите на отразяващите духове, и действат чрез личността на извечно древните. Личната връзка с които се осъществява чрез помагателните образи на отразяващите духове. 197,12,17,0,127 главни духа не поддържат пряка лична връзка с администрацията на Вселената на Нива с по-низко управление от съдилищата на извечно древните. Вашата локална Вселена се управлява като част от нашата свръхвселена от главния дух на Орвонтон, но по отношение жителите на Небадон дадената функция се осъществява непосредствено и се направлява лично от съзидателния майчински дух, пребиваващ в Селвинтон, столицата на вашата локална Вселена. 1.7. седемте висшия администратора. 198,1171 едно централните административни, административни резиденции на главните духове са разположени на седемте райски спътника на безкрайния дух, които се въртят около централния остров между светещите сфери на вечния син и вътрешния кръг на Хавуна. Тези административни сфери се подчиняват на групата от седемте висши администратура, тринитизирани от бащата, сина и духа в съответствие с представеното от седемте главни духа подробно описание на същества, способни да функционират като техни всеобщи представители. 198,2171 Две главните духове поддържат връзка с различните сектори на правителствата на Свръхселените чрез тези висши администратори. Именно те в значителна степен определят основополагащите направления в развитието на Седемте Свръхселени. Те са еднакво и божествено съвършени, но личността на всеки от тях е своеобразна. Те нямат ръководител, при всяка среща един от тях се избира за глава на Общия съвет. Те периодически посещават Рая, където се съвещават с Седемте главни духа. 198,317137 Висши администратура действат като административни координатори в голямата Вселена. Можем да ги наречем съвет на директорите на следхавонското творение. Нямайки отношение към вътрешните дела на рая, те управляват своите ограничения от сферите дейности в хавона чрез седемте духа, на които са поверени кръгове. В друго мащабите на контролираните от тях дейности не са ограничени, те ръководят делата с физически, интелектуален и духовен характер те виждат, чуват, чувстват и знаят всичко, което става в седемте свръхселени и хавуна.